картицата. Изненадващи елиминации. 6 дни преди грандиозния финал, един от участниците ще напусне шоуто без предупреждение. Вотът на зрителите срещу гласът на групата в оспорван дуел за самоличността на картицата. И още най-оспорваната досега битка на арената. Неочаквани обрати и стратегически ходове на лидерите в групата за властта в базата. Срещу кого ще седне в стаята за елиминация? Още тази вечер 8-те участници ще трябва да забиват копията. Един ще си тръгне, кои ще останат във великолепната седморка. Започва шоуто, в което нищо не е такова, каквото изглежда. Това са 24 часа. Три лайфа са си дава, около 20 часа. Да. Като вратим 6-7 часа финал, 20 на часа. Абсолютно. Давай, трябва да го почнем, за да свърши. Абе, давай бе. Здравейте, уважаеми зрители. Гледайте ни на живо от студиото на картицата. 11 юни, това е последният вторник от първия сезон на картицата в България. Тази вечер рутината отстъпва място на изненадата. Участниците още не знаят, че един от тях ще си тръгне извънредно още днес. Номинираният на зрителите няма да има възможност да гради стратегия за оцеляване до четвъртък вечерта. След като разберем за подозрение на зрителите, веднага започват номинациите в пещерата, а след тях и теста, след който един ще си тръгне. В четвъртък ще си тръгне още един и само шестима ще стигнат до епичният финал на грандиозното шоу. И мащабно също така в понеделник вечерта. А финалът ще бъде наистина грандиозен и епичен мащаб. Някъде около 5 след обяд мислим да почнем и ще го изкараме до 2-3 през нощта. Ще бъде по Стивен Спилбърг. Стегнато, бързичко, много хубаво ще стане. И така, само 6 дни до финала. На 17 юни, понеделник, ще разберем кой е скапаната картица. Освен... и него мразя, и тебе те мразя. Разбирам така. Та на 17 ще разберем кой е картицата. Освен това, съвсем сериозно, ако напрежението не принуди предателя да се изведе още тази вечер или в четвъртък. Ако успее да оцелее до финала, единствената негова заплаха ще бъдат зрителите на TV7. Останалите петима финалисти няма да имат шансове срещу картицата в понеделник вечер. Ако групата не го разкрие днес или в четвъртък, ще трябва да се примири със съдбата си. В понеделник ще бъдат спечелени точно 250 000 лева. Поради спецификата на шоуто, голямата награда всъщност се превръща в две награди. Абе, що и ние не даваме, примерно, метална купа с тъкълца, а даваме 250 000, си ги делнем с теб и да се ще може да се върти. Да. А и виж как се борят хората. Да. Танцуват, късат коленни връзки. Така, сега се върнем на това. 250 000... Това беше Люси облепен с тъкълца. Людмила Иларионова. Така, картицата... Огледалца. Огледалца. Да. Да. Извинявай. 250 000 със сигурност ще бъдат взети в понеделник, това ви го гарантираме. Да. Картицата ще има възможност да си тръгне с всички пари в сметката си, но само ако не бъде разпознат от повече от 50% от зрителите в финалното гласуване. След като разкрием картицата, останалите двама участника ще се борят за положителния зрителски вот, а победителят от шоуто ще спечели всички пари, които групата е заработила до финала, след последната битка на арената. 250 000 лева награда в момент на жестока финансова криза. Това може да си позволи единствено най-мащабното шоу. Скапаната картица. Скапа. От днеска с ново име. Тази вечер всичко ще започне обичайно за групата.
предверието, в което ще опитат първия за това лято коктейл Бладимилк. Едната съставка е мляко, а другата е червена, но не е малинов сироп. 100% и това ви го гарантираме. После се местим на арената за голямата битка. След това ще разберем номинирания на зрителите, но това не е всичко. Защото веднага след това започват извънредните номинации у пещерата. А след това тестът за оцеляване, след който един ще си тръгне. Нека сега да видим кои са най-застрашени от гласуването на зрителите до момента. Дайте, колеги. А, виж отзад каква хубава картинка навън, става много интересна буря. Времето е много приятно, а вота на зрителите не е приятен за Деян Донков, който води с 20,6%, пред Кирил Ефремов и Марина с по 19,4%, Любо с 11,2%, Тодор 10,6%, Рут 8,2%, Гибона и Деян Неделчев по 5,3% и това е останаха само 8. Разбира се, имате време за да промените класирането. Можете да гласувате, като пратите SMS на 1744 с текст номерът, на който отговаря вашия заподозрян. Набързо припомняме и номерата на участие. Вече наистина не е толкова бавно, защото са 8. Гибона е сифра... Мога без да гледам да ги кажа. Гибона е цифра 3. Деян Донков е 4. 5 за Икебаната. Ако съмнявате в Кирил, цифрата е 8. За Любо номер... Де... Не, номера ми, числото не е ми... Числото 10. Числото 10, губчо, да. Губчо, за Марина числото е 12. Гласувайте за Рут с номер 16. Ако според вас картицата е Тодор, номерът е 17. И сега, 2 часа след началото, с огромно удоволствие ще ви представим нашите гости. Аплодисменти за нашия постоянен коментатор Марта Бачкова! Искам да чуя и вашите силни аплодисменти за Светослава Тадарукова! Аплодисменти за прекрасната Яна Друдова! Сега, моля ви, наистина пляските много силно за един човек, който направихме неспособен да се движи. Не, ние. После ще ви кажем кой. После ще ви кажем кой, но така и че причинихме големи беди в това шоу. Аплодисменти за Джина Стоева! И разбира се, силни аплодисменти за Емануела! А сега всеки момент при нас ще влезе една млада дама, която беше силен, но и малко тъжен участник шоуто. Аплодисменти за Велислава! Добър вечер! Сега спокойна ли си? Много се радваме, че си тук. Не сме ти сърдити. Знаем, че това прословото интервю дет сутринта в Сократицата на Светото те питах да, за него. Ти също не си ни сърдита? Не. Добре. Няма такова нещо. Доволна си от нас? Абсолютно. Аз съм го и написала. Добре, много се радваме. В такъв случай ние сме много доволни и сме готови. Въпреки, че е малко тъжно да си тренеш така предпоследно, но още по-тъжно да си тренеш последната седмица, но ние след като сега в момента всички сме доволни, сме готови да видим най-добрите моменти през първия сезон на Кратицата. Продукцията. Птичко, бете. Да. Ще ви бъдем на пликпиничко, овченца. Няма храна за кокошки. Ти не се обаждай. Не съм ти дала думата на тебе. Нека той да каже. Успорено паркиране, знаеш ли как? Ми аз мислех, че се влиза с предницата, то с задницата. Комплимент. Пак съм аз. Чакай, че перче ме изтърчи. Велички, какво правиш, ма? Велички, аре малко да гледаме внимателно. Може и да си забравя, Велички, ама... Любимка си ми, разбира се. Велички, защото те харесва, нали знаеш? За кокошките, 2 чувала, 9 кокоши и 1 петел. И още едно нещо. Чакай, имаш муха. Тук удари в десятката. Ударих ли го? Да. Верислава е изключително артистична. Имате ли някакъв талант? Не, някой знае ли как може да стигнем до къде? Ще ти го покажа. Барани по пакет. И още ли имам? Ще пусна прасето и ще го гоня. Дай ни мислимете херписите. Чакай! Чакай! Значи можем да се разберем. Опа, лякав!
Напрежението става много силно и започват битови скандали. Величке, не ми хареса, когато ми пушат цигари. Макар ето обиждам пред камера. Не ме спирай, когато се карам на тъпите селски. Просто Сени си на гъзъп, сени си признах хареса. Налички ли сте гъзъп? Нещо, главата ти е пробита. Винаги, сълзи винаги, това ме тормози, това не ме тормози. Защото не искам да ставам кацамун. Мили, какво мърмориш? Стегни се малко. Ти на 30-та секунда максимум, вече в някакъв разговор, че се превръщаш в жертва. Тодоре, престани да нападаш, не е така. Добре, Любо, разбрах вече! Разбрах. Разбрах, да, така е, жертва съм в твоите очи, разбрах го това нещо. Не, ще се учиш жертва в моите очи. Няма да мълча. Аз ще го оправя. Ти хори си ми само твоите си чини, ами аз другите хора, дето готвят с тях чините, те да ги хвърлям или? Това ли е, моите момиче? Не, Любо, на риза, аз ти казвам чините. Просто. Не съм се нахъсала, тя направо и бодигардите ще дойдат тук, аз ти казвам. Шат, шат, шат и толкова. Боже господи. Къде попаднах? Милиона е на 100% човек, който се променя по някакъв начин. Кой се кой ли може да бъде той? Видяхме ти снимките. Любо, ти като си пиниш, ставаш друг. Комнеш ли, майко? Майко, аз мисля, че кръсицата е Киро. Гибона. До сега никой не е подозирал Тодо. Аз питаваш ли ти да си кръсицата и така брутално да маменка си? И накрая, ако искаш, може да си поделим пари, дай. За нея точната дума скрита лимонка важи изключително за нея. Нищо не е това, което изглежда. Гледаме и тапа Вили да е картицата. Вили е предозираната за картица. Ти ли си картицата? Не. Ако ти забия 6 копия, Велички, се разплачеш ли? Се разплача. Имам голяма вероятност и аз утре да си тръгна. Не, аз ще се отблъскам. Така. Каква е равносметката, която си направи в последните няколко дни за участието ти при нас в картицата? Много е яко. Хареса ли ти вече? А като си била обидена, като си плакала, като са те наранявали, това се е от дистанцията на времето, как ти изглежда? То аз не разбрах, кое е много яко. И той и всичкото. Той и всичкото, да. Кое е пред, вътре в картицата и сега живота извън нея, кое? Не, не, вътре. Аз съм била изключително забавна. Просто... Да, наистина си изключително забавна. И то ще си говорихме, докато гледахме с Иван, че има толкова много силни моменти с теб, че е лесно да стане хубаво видео. Наистина ти беше много добър участник. Сега от дистанцията, примерно на тия някои дни, Любо по-малко антипатичен ли ти е, Рут по-малко ли те нервира? Така, какво мислиш? Да ви кажа, Любо си остава тръпката. За Рут нямам нищо против, каквото и да пишат. Абсолютно. Марта, ти... Малко Любо и беше таралежа в гащите, да, Мануела. И това! Извинявай!
Че като те видя сезонният релеш. Може ли да кажеш така няколко изречения за нейното участие? Някак си така ми се... Какво ще остане тя според тебе в спомените на уважаемите зрители? Сега на мен лично, естествено, че ми е симпатична, но Вели, да ти кажа, аз бях тук доста често и така всички, които излизаха, казваха, абе тя много дразни. Така че така монтирано филмчето е, че ти си наистина страшна скица и адски забавно е с теб, но по някакъв уникален начин ти успяваш страшно да дразниш хората вътре. Трябва да има някой дразнител, все пак. Ебо нямаше вид ти на такъв дразнител. Обаче, Велислава, след Емануела имаше така най-защитаващия и предан приятел. И Никола би всички рекорди, долитайки с цветя, излитайки, идвайки да бие, да защитава и така. За нея, но и Мишо беше добър. Да. Доволна ли си от гаджета си? Чудесен е. Защото Никола поне идваше от София тук, докато Мишо минаваше някакви огромни просто разстояния, за да дойде до теб. Да му благодаря от сърце за това, което направи, за това, че показа на цяла България, че държи на мен. Сърдит ли ти е за това, че разказа за така една част, да не кажем всичко за вашия сексуален живот? И вие имате своите малки тайни, както се казва. Да. Малко беше така доста странно. Тъй като когато се обадих, той, нали ти казах да не казваш такива работи? Да. Аз съжалявам, просто ми се изпусна и той, прикаляваш вече. А чак сега, вие срещахте ли се, откато излезе? Виждали ли сте се? Не, аз не съм се прибирала. Искам... Айде! Да, искам мати ти говорят през 5 минути по телефона, бе, защото говорят, тя е при мен. Той не я вижда 3 месеца. Да, и не са се виждали. През 5 минути си звънят, моля ви се, си говорят по 2... Еме тя е в нас. А да. Ти избра при Емануела и Никола. Е много ясно. Ма ще развалят бе, момиче. Искам да използвам момента. Те са фолкаджи и ще те развалят. Искам да използвам момента да благодаря на Емануела пред цяла България. Тя беше човека, който застана зад мен в картицата. В всеки един от скандалите и беше човека, който държеше на мен до край, ме защитаваше. Беше убедена, че не съм картицата. След като излязох от картицата, се чувствах така доста зле. Знаете, аз съм доста емоционална. Да дойде гаджето ти да живее там, вместо му. Ами те ще дойде, ние го поканихме всъщност. Да. И това ще стане. Добре. И така. Нанасят се. И отново ми протегна така ръка и ме прие в дома. Тя само, че като се изнерви, гони, да знаеш. И сега този път няма да се изгони само мъжа. Аз ще ви изгони наред. Тя кой по участие, Никола ще ги гледа. Ако ме изгонят от и мен откъщи, и аз ще бъда. Даже благодарение на нея си сложих екстеншъни до кръста. Да, и сега пак ще кажа, че ще се правила на Хриси Мало картицата. Между другото, аз днеска мислех да изложа, обаче нямаше време, че занимавах с някакви неща, тичахме уникален. Предпочетахте да почетете, не? Да. Вместо за текстенш. Руска класическа литература, предполагам. Как си, Джина? Трябва да излизаме в реклами. Кога направи това нещо ти? На слабата на Емануела Гибона ме провокира и ми каза, бе, чувал съм, че си луда, ама дали си по-луда от мене? Айде в басейна. И аз, докато се усетя, той ме хвана за ръката, айде в басейна и така. И ти счупи крака. Да. Колеги, дайте да покажем да това в басейна, да. Как? Да. Е, сега ще дадат някакъв. Една седмица съм ходила всъщност с счупен крак, без да знам, че е счупен. Благодарение на господин Гибон. Да. А Тони нямаше нищо, ще аз не знам дали влезе в ефир тази шина. Много ми се иска да я видим. Някакси. Ами, ние си бяхме пинали порядъчно, на сватбата беше много весело, много хубаво. Не, супер, мерси. Имаме тук робокоп. Значи картицата е толкова мащабно предаване, че чупи крайници на хора, дори които не участват в нея. Представи се, участваш. Наистина, тук се случиха много неща, които не сме си и мечтали, или предполагали, защото кога сме си мечтали да чупим крака на Джина? Може ви се, разбира се. Обаче има наистина много неща, които се случиха абсолютно извънредни. И тази вечер, уважаеми зрители, отново 6 дни преди финала сме принудени да вземем извънредно решение, защото обстоятелствата ни го налагат. Това мисля, че и вие всички тук не го знаете. И отново става дума за Моро и Валя, но този път, сега съвсем сериозно проблема, не е нито размерът на Моро. Слушай сега, че е много сериозна работа. Не, сериозно е. Виж, много е сериозно този път. Не е нито размерът на Моро, нито мераците му по Марина, а насилие извършено от него срещу Валя. Но за всичко това след рекламите по ТВ7. 2 месеца си седяхме като белове. Въобще не сме се скарали или да се убием един на друг. Тук за една седмица, две, дявола, знаеш кой е това дявола с големите рога, се всели в Моро и в мене, дявол.
Сатана. В кой си влюбен, бе, Лоло? В кой си влюбен, бе, Лоло? Рекламите по ТВ7. Това предаване от самото начало тръгна така. Случват се непрекъснато неочаквани и драматични събития. 6 дни преди финала вие сте на живо шоуто Картицата и преди малко ви споменахме за поредната извънредна ситуация, възникнала за пореден път в апартамента на Моро и Валя. Колеги, айде първо да направим връзка с тях. Ето ги. Моро, Валя, чувате ли ме? Да, чуваме. Чуваме ли се? Да. Ох, какво да ви правим вас, бе? При вас последните няколко дни се оформи нов, пореден скандал. И този път на нас се стори по-страшно от друг път. По-страшно от досега. Сега и зрителите и участите в пещерата ще видят и ще чуят за какво става дума. И после, освен че трябва да го коментираме заедно, трябва да вземем и някои важни и много неприятни решения. Но първо, колеги, последете видеото да го гледаме всички. Живееш две жени и ти ги вземат, оставяш си едно голо кърме. Така ще го напишем. Ужас направо. 2 месеца си седяхме като белове. Белове, знаеш какво? Въобще не сме се скарали или да се обидим един на друг. Тука за една седмица, две, дявола, знаеш, кой е това дявола с големите рога, са всили в Моро и в мене, дявол, сатана, дявол. Седехме си хората, вен, махрана, ядене, пиене, цигари, базици, ставахме сутрино време, чистим си и помагаш ми във всяко едно отношение. Как навънка го правиш и така и тук. И за 2 седмици Моро се промени корено. Корено във всеки един смисъл, във всяка една дума, Моро не е същия Моро. Колко неща ми се случих от как дойдих в това предаване. Колко неща, като се сета, колко неща. Знаеш ли от колко неща са ми се случили на мене тук, специално на мене? Колко неща. И това знаеш какво е? Шамара, ама знаеш ли от кой да е то шамар? Това е шамар от Господ, защото ние сме много силно вярващи. Ние изпълняваме традиции, молим се, това правим онова шамар. Ма наш какъв шамар? Ма, и то зарад някой си, то шамар аз го изядох. То шамар. Зато седи и не мога да спа пак. И си дигам нервите. Не във вторник да ме дадат. Вече съм център на вниманието. Вторник и четвъртък. Ей, ненормалните, че си ненормална, че те направила бавно развиваш, аз не съм виновен. Ясно ли ти? Ти какво си направил, да си виновен? Ти нищо не си направил. Ти нищичко не правиш. Ти само знаеш да кажеш, ти си благодарение на мене, тук и аз те направих тебе човек. На кой си, на май? На кой си? Ти си тук, благодарение на мене. А на кой си? Кое е благодарното на тебе? Кое е благодарното? Аз ще държа още на кое е благодарното? Аз ще те нагласа съм ти. Кое е благодарното? Кое е благодарното, бе? Кое е благодарното? Че всичко го направи да го преживеят децата ми, нали? Бияче на родата. Да го преживеят децата. И какво? Но ти нищо не си направил. Не би мирно седяло, не би чудо видяло. Викат старите хора. Ако си седиш мирно и си седеш и мирно на сиромашията, аз не знам какво полудя. Като си седеш и мирно на сиромашията. Какви извънземни ти дойдеха в главата? СМС ли видя вънка, чини летящи ли ти изпратиха? 3 деветки ли ти игра на картите ти се паднаха? Не знам.
Дали верно вънка няма извънземни? Гия да седа цяла вечер да спот вънка и да видя. Къде си правиш добите по пътища? Като сестра ти ти. Престани да го... Казвам ти, ако си го направила като сестра ти ти, дома в къщата не мога. Ако не съм го направил, ако не съм... Аз ти казвам. Виж как почваш пак да създаш... Мен ме дължи по цял България. Проблем. Аз ли те изложих? За какво те изложих аз? Диксо Кирила, за кики дясно косък. Дука вика най-дука дръжда, нали? Аз ти се закълна в църква, ама ти се закълнеш в църква, че ти ни... Вашите какво съм направил, че ги пишете, че аз мене има доволно? И какво? Искаш ли това синиото утре ще стане? Да стане и да стане. Аз ще направя вторник тогава. Аз ще направя вторник. Как се стративих? Аз те направих за 2 стотинки. Да видим кой. Аз ще ти заведа при човека, къде казваш, че той ми е направил забити човека и аз съм спала с човек. Ако не го направя на Мария Думе, аз ще заведа при човек. Ще видиш, че си много отворен. Аз ще заведа при човека и ще кажа, той направи тия проблеми, че ти си ми правил забити, че ти, аз съм спала с тебе. Ей, цигара, ако не го направя това, да видиш аз коя съм. Тина, ако не го направя на Мария Дума, вместо да й направя 6 години, вместо да й направя 6 години роден ден, гроб да й направя. Аз ще направя със земята едно, че много отворен се прави, що така казвам. Ти за какво не имаш има? Що ти не имаш има? Не можеш път ти също да правиш. Ба за какво ти? Къв си? Такъв ти? Ти е голям х**. Колко ти е голям х**. Да се преш те? Да се преш на отвори. Направо ще съм. Бе, аз ще те направя тебе при човека, ще заведа. Аз ще заведа при човека. Аз да ти покажа коя съм аз. Аз ще заведа при човека. Всичко ще му кажа. Или ще посъкат, или посъкат. Направи някой друг от вашата рода проститутка, че има нужда от проституция. Мен дей да ме правиш. Изгоря за зъби. Ма къв си ти да ме правиш да ритам аз да пия лекарства, бе? Къв се правиш ти бележки да правиш? Къв си ти, бе? Питат ли му хората на телевизионното видео дали вътре може да направиш нещо? Ти всъщност какво правиш вътре? Питат ли ме дали ти имам доверие и дали си ходил върху мен? Ми не е ходил върху мен. Както и е, как мога да кажа? Кое е тихо, бе? Кое е тихо? Кое е тихо? Кое е тихо, бе? Нали нищо не е станало? Нали казваш, че нищо не е станало? Нали казваш, че нищо не е станало? Бе, бико ляга. Бико ли? Няма да ляга. Няма да ляга. Че 7 дни ще ти е майка, да аз. 7 дни е как керавката му трезвам да шаваме. Как ги пемпенал, ама ти биш брат ми, бъбреците, изпи в колата, че го болят бъбреците. Болят, аз ще те направя бомбон. Аз. Ще направиш хлеба, токът, водата, зъбки да ги спилат. Спилиха ги. Тока и водата, спилиха ги. Във вторник ще ти извада аз от инята. Цяла България ще слуша тебе. Той ме извади мене в тинята. Бе, какво направи ти за мене толкова годините ме извади мене от тинята? Бе, какво аз направих толкова? Моме пиердем пътуте. Моме кердем канчиката, пене ще ме венда кереленка така. Моме пиердем пътуте. Мото козом дром пиерден тупаманте. Козом дром. Дора тела не беше. Дора медарката не беше. Бе, не е въпросът къде яде на ликата на жена му хубавите, къде ги яде на мима. Бико, апи и ти, и фаса 4, колко са? Колко са? И бико, защо? Бико, защо го мешаш тия работи? Бико, защо го мешаш в тия работи? Мима, другата мима, Венета, а Дора, другите. Майка ти. Майка ми. Идиш при майка и за тава майка, колко ще съжаляваш ти. Де ще направиш? Е, за тава майка. Де ще направиш? Ех, за тава майка. Катю, бе защо толкова държи за твоите хора? Бе защо твоите хора толкова държи, че си остави и децата за твоите хора? Бе защо на мен не ми вярваш никога? Бе защо си толкова неблагодарен, Марин? Бе защо? Бе защо си толкова неблагодарен? Бе, защо си то? Добре, бе, Моро, защо си толкова неблагодарен? Да, аз какво е благодарен, към стана 6 дни.
Аз няма, от тук в момента си тръгвам и ти оставам и двете копеленца. Двете копеля ще ги оставя, че изгоряхте за Ана Мария. Ти си много отворен. За да видя любовни писма, преши си влюбен. В кой си влюбен, бе, Лоло? В кой си влюбен, бе, Лоло? Лолуси, не може да ме нагласиш. И че не може да ме нагласиш, защото не можеш. Можеш. Кой ще те спасява? Кой? Тоя път вече ще ти се тъжди света на тебе. Тоя път вече няма да ти се остави в Андърбайлът. Тоя път няма да. От малко до голям. Че много фалби изправи из цяла България на цялата ми рода. Много са фалиш. Теб да видим кой ще спаси. Теб да видим кой ще спаси. Она хуйцата, къде дава интервюта? Она хуйцата да те спаси. Къде се прави с хуй? Видим теб кой ще спаси. Че цялата рода ми изтрепа ти. Изрод ли се правиш? На какъв се правиш? По пътя кай си правиш зъбите? Аз сега да е. По пътя си правиш зъбите и ще станеш ти като Тина и като Гергана и в къщата ми не тая искам. Ма ти защо? Как може да говориш такива работи, бе, Моро, и после да кажеш, че нищо не помниш и не знаеш? Как може, колко пъти съм ти казала, когато се караме ние двамата с тебе, да не си, да не замесваме нашите хора? Дали било твоята рода, дали моята? Казаш ти, спри, че ме нервираш. Ама защо като се караме, ти се мешаш тия хора, бе? Кой ни е винал? Кричиш, че ти си един, ще останеш пръст в устата. Ами айде, аз това искам, ти това не моли да разбереш, искам да станеш и да си тръгнеш. Е, това е целта, да мой да си тръгнеш, да видя как с пари, така и без пари. Това е целта, да видя ти дали ще станеш да си тръгнеш. Теб да те дават как си тръгваш ти, защото мен ма видяха цяла България, че си тръгна. И ти ма спря. Тръгни си. Защо като се караме мешаш хората, бе? Кой ни е виновен? Ай, как си помела, че не е помела. Ай, как го напознаваш и стани направо, ще смачка муцуната. Бе, защо да ми смачкаш муцуната? Нали вечно нема да си тука? Нали вечно нема да си тука да се баросваш в Новиха? Нали ти остана още една седмица, като излеем вънка я мачкай, да видим как ще ми я мачкаш. Нали знаеме колко си способен на много работи? Защо трябва тук да правиш хвалби и после ги дават по телевизията и се оправдаваме един на друг? Как да те оправдава, като го пусна това, че мачкаш муцуната, мачкаш ми родата? Колиш ма, бесиш ма. Коли ма, беси ма отвънка, да не ни слушат хората. Какво искаш това прави? Бе, кой ще иде във вашата мизерия? Във вашата мизерия, кой ще иде? Кой ще иде там вече във вашата? Какерато те хорден чакан къде на дело ще те изкарате специално. Си много хуес. Буд керест от бариканота и буд сиер баби кереманоша. А търи ниди че. Да видим какво ще направиш. Нека да излеем да видим какво ще направиш. Не мога да те понасям вече, бе. Спри, бе. Аз не мога да разбера на какъв се правиш ти. Ти на какъв се правиш? Едва ли не луд ли си, от лудницата ли си, на изрод ли се правиш, на идиот ли се правиш? Аз не мога да те разбера. Сяда, яде с мисли, ляга да спи с мисли. Прави нещо, за друг си мисли. Да. Щетите на децата, неговите щети по лазиите паднаха на моите деца. Той дава пример на децата си. Влюбени. Ей, луд. Ако си луд, има лудници, има лекарства за лудост. Пи някакви лекарства да се успокоят лудите неща. Закачи ги някъде. Там има 2-3 закачалки и нервите ги закачи на някоя закачалка. Да ти мина тия нерви, къде ги имаш. Спи кучета да ти се в устата, в златица, в пиятоп. Всички кучета къде са по улиците, бездомни, всички кучета да ти се.
Та устичка твоята. Къде много са прей на курнас. Ти. Има ниче, та ти аз ти казвам. Нема закачи. Така, дълго и тъмно, а и бая изнервящо и потискащо, но факта е, че на два пъти, поне от това, което видяхме, Моро налетя да понабие Валя. Сега се знам отвънка, ако беше, какво ще же направи. Тя ще го изнервя много, много го изнервя. Добре, какво целеше тя е въпроса с това? Ами аз не знам какво целеше, тук Марта ме пита дали пила ли, аз мисля, пила... пияна ли беше тя? Ами не знам, сега ще я питаме, Валя. Доста дълго продължи и това, разбира се, е много съкратен вариант на, на това, което се случи в неделя вечерта между теб и Моро. Трябва да кажа, че през цялото време нашата охрана беше на вратата, готова във всеки един момент да влезе. Имаше физически контакт между вас. Той не стигна толкова далеч, че да преценим, че трябва да се намесим. Освен това, сме длъжни да кажем, че Моро е твой мъж, вие имате семейство и беше нормално ти да поискаш помощ в един момент, ако се чувстваш застрашено. Това беше и причината да не влезе никой. Кажи първо, защо се стигна до цялата тази ситуация? Предния ден се чух с нашите близки. Нашите близки по телефона, които децата ми ги гледат, моята зълва. И когато се чухме ние с нея по телефона, тя ми, ми каза: как може ти така да посягаш на Марин и да го оставяш да спи в колата, като знаеш, че го болят бъбреците? И аз си казвам, такова нещо не е имало. Моро 5-10 минути си е взел възглавницата и си легна на същата вечер. Аз легнах да спа при Марина. Марина може да го потвърди. И викам, никой не е бил брат и във бъбреците или едва ли не съм посягала на брат и на майтап. Да, посягаме си. Но не съм го била, как тя се изразя, че съм го била в бъбреците. И добре, че добре, ама аз друг въпрос ти задах. Ти вземе ми се обясняваш, че ти си го била. Питам те, за какво той толкова те изнерви и въпросът е по-скоро, той теб дали те е бил? Сега последния да затвори вратата. Да, първо стана за това нещо въпроса. Затова коментирахме по телефона и той не ма е бил, ми посегна ми така веднъж два пъти. А навънка бил ли те? Навънка не е, тук в стаята и ма накара да ида в туалетната. Не бе, навънка преди дали те е бил бе? Посягал ми, ама не чак толкова бой. Колко е не чак толкова? Колко е не чак толкова? Еми едно шамарче, едно шутче, да, но чак па толкова бой. А сега, при това, което ти направи, защото ти, ти да ти кажа, меко казано беше изнервящо това, което видяхме. Ако нямаше камери, мислиш, че ще стане едно шамарче, едно шутче да получиш пак? Не знам. Моро? Да? Ти някой път ти каза, че ако не, не сте вътре, ще направиш някои корекции на лицето. Ако нямаше камери, щеш ли да го направиш? Не, бе, тя ме изнерви в момент на нерви мои. Да... Много те изнерви. Бая, бая ми отна нервите. Да ти кажа... Ти наистина ли вярваш, чай да питам нещо друго, ти наистина ли вярваш, че тя спала с заболекаря, бе? Но то там идват нещата, може би. Ами аз нали те питах откъде идват нещата, бе, Валя? Ти за братовчетка му, на стринка му, на леля му, на това. Вие сте толкова роднини, аз не мога ви запомна. Питам те откъде, откъде идват нещата. Еми, от заболекарката, ако съм обърнала резбата, може би нещо да съм дала на заболекарката, за да ми направи забит. А, тя беше жена всъщност? Да. А той що те ревнува тогава? Еми, не знам, задай въпроса към еми, него. Еми, ето, питам го. Не, бе, тя как ме ревнува от Марина? А ти сега ти я ревнуваш от заболекарката? Да. Ма чакай сега, тя е права. Ето тук Еммануел ми суфлира, ме права. Тя не е писала на заболекарката бележка, обичам те. А, отде да знам, аз не съм бил навънка. Браво, Еммануелче. Абе, Валя те нарече бияча на родата. Какво имаше предвид? Ми... То по принцип, като те нарекат бияча на родата, имат предвид, че си бияча на родата. Ама ти кажи. А, не съм се закачал с родата, ама за едно... Някакво момченце тя една вечер ми казва, че си изказало много лошо против мен и... Не е на роднина.
Има ли напрежение между вашите семейства? Не. Има предвид между твоето и нейното? Не, не, не. Сега се чуда, трябва ли да се притесняваме, не трябва ли да се притесняваме. Айде първо да чуем някакви коментари от Иван и от пещерата и после ще ви задам един-два въпроса, че ние тук сме длъжни нещо да направим, защото така пише в правилата, ама деца вика финалното решение, Валя ще го вземе. Иване, дайте коментари. Ми аз мисля, че ние ще бъдем лаконични. Добър вечер, първо да кажа на уважаемите играчи. Иска ли някой от вас да коментира? Ще ти призная, че ние с Тошо тук изкоментирахме, че малко бъркаме предаванията. И сега кое е това предаване? Кратицата или където 8 човека се притесняват от това, че навънка има буря, а на тях им предстои тежка битка. И Тошо ми сподели, че това нещо, което видяха нашите зрители в това безкрайно видео, общо взето всяка вечер почти сигурно става в почти всяка циганска къща и от гледна точка на това не е кой знае колко интересно. Но все пак... Ама чакай сега, Иване! Да, кажи. Значи в нашите правила ясно пише, че ако има физически контакт между участници, ние сме длъжни да се намесим и да дисквалифицираме този, който е посегнал. За така, това, че не си прав. За... Аз... Не, не е вярно. Не е вярно. Те не са участници, доколкото не могат да бъдат кратицата или да спечелят голямата награда, но те са участници в предаването. Просто тук се, е тук се образува мнението на база видеото, което видяхме, че чак такъв физически контакт не се е случил. Точно го извинявай, кажи. Еми, той имаше само едно бутане, то нямаше шамар нещо да я хване, да я удари, да я блъсни. Бутна е само, да, не извинявай. Е, хване я, не е така. Значи, когато няма точно физически контакт, ние го преценяваме това. В случая физически контакт имаше. Тя си каза, че ще има силна врата, той си я стисна. Това не е вярно. Добре, въпросът е, може би да питаме Марина, дали нещо в тези двамата подсказва, че те могат да се сбият или не дай си Боже да направят по-голяма беля. Не, няма как да се случи такова нещо. Те почти всяка вечер се разменят такива приказки. На следващия ден все едно нищо не се е случило. Просто такива са им скандалите в обиди, в псовни. Аз на теб какво ще направя, ама ти на мен какво ще ми направиш, ама родата, баща ти. Постоянно са такива неща, но не смятам, че е нещо сериозно. Просто напрежението страшно много ескалира и в двамата. И имам чувство, че се го изкарват един на друг, а дори и те не знаят за какво се карат. Но на следващия ден всичко е нормално. Това са нормални взаимоотношения, за насилие да не става дума. Може би да, хванала е за врата, което аз също не го приемам това нещо, защото аз видях, нали, че беше за червено, но нищо, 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 кой знае какво наистина. Чакайте малко, бе, искам да ви питам нещо, ама да ви питам съвсем сериозно. Иване, чувате ли ме? Да, да. Значи, аз започвам, дето уж съм националист, да се чувствам глупо. Значи, ако и най-малкото, и на 5% от това се случи между Диан и Радина, има сериозен проблем. Обаче те, защото са цигани, могат да си се млатат вътре, да си се обиждат, да си се заплашват и това не е никакъв проблем. Аз правилно ли разбирам или нещо не съм досхванал до край? Но в принцип има нещо дискриминационно в цялата история с циганите, според мен. Начина по който те са изолирани в страни, начина по който се третира целият техен бит, за мен е като журналист е дискриминационно. Не, според мен те значи... си го налагат този дискриминационно поведение, защото те си имат някакви тяхни... Но и ние така го коментираме. Обичаи, които спазват. Значи аз значи, в момента съм на страната на Валя... Значи насякъде по света това предаване събира, изолира някои участия, които в тази седмица са били за подозрение. Но не по етнически признак. Които са... Не, точно не, така по етнически. Не, скоро, които са по-скоро представители на по-различна култура. В случая, тук има разлика по някакъв начин между културата на етническите българи и на етническите цигани. Е, защо при тях е точно наказанието? Не, не, не е въпрос, че е наказание. Наказанието е изолацията. Изолацията не е, че наказанието на, наказанието е, че главните си изолиран герои и не си с, и не си с при по-лошите, с хор... при по-низко стоящите. Никой не е казал, че са по-лоши. И те бяха прекрасни допреди две седмици. И всички им се радвахме и казахме, че си е награда. Там си ходеха, прекарваха си прекрасно, но две седмици си ад. Което няма спор. Ние сме приели, че като цяло циганите са нещо лошо, че те са едва ли не най-лошото в обществото и това е заради някои примери, които имаме като цяло, тъй като те наистина не се интегрират. Но Валя е една жена, която непрекъснато тя учи. Даже аз, когато имах щастието да отида при тях на гости, тя се развива страшно много. Тя иска да учи, иска нейните деца да учат, иска да работи, иска да има много възможност да се развие. Но по този начин... продължава да приема за най-нормално да го приема, един защото... шут и един шамар. Ами защото цялата рода я приема така. Именно. Да, много български живеят. Не, не, според мен
има такива роми, български. Това е най-естественото, Светослава. Да, това и е тя просто така го приемат. И ако ние не променим това, на, това по някакъв начин... Ма това тя може да го промени. Добре, това, да, това, да, да, какво целеше тя с този скандал? Какво искаш да му... Какво ами, искаш ето, ли Валя, да го накара и след това да си задам финалния въпрос. Не, според мен Валя беше много обидена, защото за мен това е абсолютно да ти наранят женското самочувствие. Тя е дошла в това предаване за доброто на децата си. И тя е стояла затворена толкова много време, за да може да има децата и пари, за да може тя да ги вкара в тяхното обучение, за да може те да се развиват занапред. Защото Валя за мен е жена, която иска да развива децата си и в един определен момент тя получава обидата от собствения мъж, който пише на друга жена, че я обича. Е, извинявай, с цялото ми уважение към Моро, който е страхотен майтъпчия, аз съм на страната на Валя, защото тя наистина не заслужава това нещо, което той направи с Марина. Добре, нека да чуем отговорът ти и на това, което каза Яна, и на това, което каза Емануела, Валя. И след това аз имам ти задам един много важен въпрос и ще дам време да помислиш. Валя? Аз трябва да отговоря ли? Да. Ами обръщам се към тази госпожа да разбере защо е този скандал. Значи този скандал става за тени зъби, които аз искам да му обясна по някакъв начин, че не съм извършила някакво престъпление или някакъв грях. Ма тя не те пита това, друго те пита. Дай си пак въпрос, Яна. Да, ти искаш. Защо му пилеше толкова време нервите? Ти искаш да го накараш да си тръгнали. Какво искаш да направиш? С цялото ми уважение към вас, ромите, аз и мои приятели, така че вие сте прекрасни хора. Но защо това искаш? Защо го изнерви толкова много? Искаш да си тръгне ли той? Какво искаш да направи? Той да ти се извини. Искаш ли да си тръгне? Как може да си мисля да си тръгне, като двамата сме тук заради... Ние това чухме просто, аз за това питам. Еми, ние сме тук заради нас, двамата и заради нашите деца. Емануела го каза точно и коректно. Тоест ти си му обидена много за това, което е направил още и за това му... И още какво обидена заради това, че той ревнува от заболекарка, както разбрахме. Да, точно така, така. Искам да ти кажа, че си много красива с новите зъби, да благодаря знаеш. Благодаря ти, миличка. Валя, да. Слушай сега. Слушам. Сега аз съм дължен да ти задам един въпрос, а ти ще имаш време, точно една пауза от 5 минути, да помислиш и да ми отговориш. По правилата тук, въпреки че някой от участниците оттатък се опита да разсъждава по неща, които не са му работа, дано да ме чуват какво казвам. По правилата тук, в предаването, след като има физическа агресия и тя е отчетена от нас, и ние сме сигурни в това, въпреки че беше тъмно, защото сме гледали много пъти видеото, ние сме длъжни да дисквалифицираме Моро. Но тъй като вие сте семейство и тъй като вие сте двойка, ние ще дадем на теб правото да решиш дали да го дисквалифицираме и той в този момент, само 4 дни преди финала на шоуто, а извинявайте, 6 дни преди финала на шоуто, да го напусне. Сега ще ти дам време да помислиш, ще направим една пауза и след като се върнем след рекламите по TV7, ще ни отговориш. След малко предстоят, уважаеми зрители, и предверието и голямата битка тази вечер, ще разберем кой е заподозрен от зрителите, след което веднага участниците ще извадят копията си и ще направят своя избор за картица. Тази вечер още един ще напусне базата, но кой ще е той, ще разберем след като им кой е победител на теста. Това ще се случи още днес, а не в четвъртък. Преди това обаче ще дадем няколко минути на Валя, за да може тя да обмисли своето финално решение. Какво ще е то, ще разберем след рекламите по TV7. След рекламите по TV7, време е да разберем какво е финалното решение на Валя за оставането на съпруга и в базата. Колеги, може да се свържим с тях. Видяхме това, което се случи в неделя вечер между вас. И сега Валя, тъй като той ти посегна на два пъти, имаше физически контакт. По правилата на преданието вече ти казах, ние можем и трябва да го дисквалифицираме. Но тъй като вие сте семейство, ти ще кажеш дали решаваш той да остане с теб до края. Да, Марин ще остане до финала. Това е твоето решение? Да. Чудесно! След като това е твоето решение, ние ще се съобразим с него, но трябва да ви съобща нещо много важно. Вашия престой в апартамента приключи. От съображение за сигурност, вие ще прекарате последните 6 дни до финала в базата при останалите участници. Сега моля да си приготвите най-необходимото и ще бъдете преместени там, когато ние решим. Това беше от вас.
Благодаря ви за сега. Някакъв коментар за решението на Валя? Ами, според мен тя постъпи много добре, защото по този начин може да покаже много от качествата на Моро, които той има. Като това да разберем всъщност какъв е той като човек и дали той тормози извън този апартамент и така нататък. Защото според мен наистина Валя е човек, който много се развива и иска да живее по-добре. И аз силно се надявам да успее да го направи и да не се съобразява с... тя е много вярваща, нали, да се съобразява единствено с вярата си, да не робува на това, че няма кой да я вземе, да продължава да си работи, може пък да си намери някой друг, с който да бъде много щастлива, защото наистина го заслужава. Тя е... Не знам, много е готина и много добра. Тя е много готина, но аз искам Моро да обещая, че след като излезе от базата, няма да й посегна. Моро, ако я посегнеш направо, ще вече... набием всички жени тук. Иначе аз му, много ми е симпатичен. Той е най-смешният ром, който съм виждала някога. Ама той ме тъчено, според мен тя много го обича. Според мен тя много го обича и непрекъснато гледа да я дразни, само и само тя да се нервира. А нормално е, когато обичаш някой, да се нервираш. И тя не може да се побере в кожата си, жената пие лекарства и той продължава тънко да я пуска по пързалката. Много хора е необяснимо защо твоето момче също те обича, след като ти му пилиш на главата. Необясними са взаимоотношенията, не го казвам изобщо. Ама с ирония. Ама той не пише бележки на други хора. Не, или на други жени. Слушайте, това е важно. Не, въпросът е, че различни ти му са начините, по които хората засвидетелстват обичта си. Ти каза, че тази жена е вярваща. Абсолютно. Значи, тя се старае да бъде вярваща. Тя е тръгнала по този път. Значи, трябва да им помогнем на тези хора. Те трябва да намерят от някъде сили, за да извърват този път към вярата. Една жена, която псува като луда и кълне, не може да е вярваща. Не! Искам да ви кажа, че не е така, защото когато аз се ядосам и когато мен някой ме нарани, нормално е по някакъв начин аз да избухливост, да такава имаш. Има една класическа схема в случая, която се разиграва. Една жена, която се чувстваше подценена, защото нейният мъж или любим обръща внимание на друга жена или обича друга жена, тя в момента с цялото пилене и с начина, по който вие и помогнахте, защото и дадохте възможност тя да реши неговата съдба, отутре тя ще му продължаваш да му казва: ти си неблагодарен. Ти трябва на мене да ми благодариш. Това е историята. Тя излезе отново на сцената. Чакайте, семейството трябва да взимат решенията, така че... Значи тя му казваше: ти си неблагодарен. И сега пак ще казва от сега нататък: ти на мене дължиш това, че остана и че взе парите. Тоест, тя се върна на сцената. Точно така. Тя не е по-много красив начин. При нея. Правилно ли разбирам? В едно от предните видеа чух, че при нея са парите. Дали заради това не го отбрежа? Истината е, че ако ме питате за парите, истината е, че те имат определени пари за престола си тук, които, разбира се, тази половина, която е за Валя, тя ще да си я вземе, а тази половина, която е за Моро, той ще да я загуби. Едно предаване. Но те дори не ми зададаха този въпрос, така че не знам дали са наясно с това, защото никой не им го е казвал. Има нещо друго. Тя много хубаво нещо каза. Ние се живеехме като бейове. Имахме си ядене, имахме си цигари. За тях това е да живеят като бейове. А това, че ще вземат и пари, е вече супер за тях. Разбирате ли, че те, слушайки кой какви хонорари взима, какви пари са на Картицата, какви са на групата, те чуват за едни стотици хиляди. Дай ми проценти. Това също ги изнерви тези хора. Хората имат така капацитет за понятия, така за пари, които ги подлудиха. Парите със сигурност са такива, мисля, като тези пари, за които говорим пари сега. Да. Не, да, парите са главното, според мен, защото те си имат някакви стари там проблеми, които се трупат. И тя си изля сега болката, защото се чувстваше сигурна покрай всички тия камери, че той няма да посегне да удари. Да, според мен, навън се млатят. Което... И да. Мисля. Добро утро! Да. Деца вика. Добре, да. А споменах... се бият? Еми ето, братовчети се е включил в Картицата на Светло, той беше готов и сега се включи. Тя си позволи според мен да каже всичко това, защото беше пред камери. Нали така, Велислава? Ама и тя имала бъбриците. Нямам нищо против ромите, но всички знаем колко малко роми са завършили средно образование или да не говорим за више. Значи, те са първични. Те решават проблемите с бой, с караници, защото са по-ниско интелигентни. Не искам да ги обидя, но това е. Точно това е нещо, което аз опитам да кажа, че Валя се опитва да се развива, но заради тези тяхни порядки
опашки на въпросните роми, те, един човек, който се опитва да се развива, те се опитват да го смачкват. И това според мен е голям проблем. В крайна сметка, като не иска да се развиват, не да си ходят. Добре, искам да започнем да говорим наистина за това, което ни предстои в днешния лайв. Той е изключително важен. Разбрахте, че освен номиниран от зрителите, ще има номинирани от участниците. Един ще напусне още тази вечер. Чака ни предверие, чака ни голяма битка. А всички тях ги делят 6 дни или по-точно един от групата и картицата. Евентуално до едни големи пари. Отново казвам, че остават 6 дни до финала. В понеделник след обед. И сега внимание! Точно в 17:30 започваме с шестима финалисти. Още първият час ще се проведе първият тест, след който един ще отпадне, но това няма да е картицата. След това ще има още два теста и двама отпаднали, но картицата отново няма да е сред тях, защото на финала единствено зрителите ще бъдат заплаха за картицата. Но днес, както и в четвъртък, групата все още има шанс да разкрие кой провали изпитанията и краде от парите им. Нека видим какви са разсъжденията и подозренията им точно 6 дни преди финала. Картицата според мен е Кирил Ефремов, но имам едно второ бегло подозрение. Започна да се съмнявам и в Рута. Но за мен на първо място е Кирил. Има проблеми с кръста от доста време. Казва, че е много сериозно. Ако е много сериозно според мен, ако не си картицата, какво те държи да стоиш тук? Ако си картицата, може би искаш да останеш до края, защото виждаш, че никой не може да те разпознае. Той не се справя така, примерно, както другите. Някакси няма такава мотивация или просто саботира. Имам чувството, че не дава всичко от себе си. Знам, че може повече, но не дава. Марина поставям пак на първо място, заради ред причини и фактори, като това, че един от най-основните е, че тя се явява трети път на тест и трети път го печели. Откакто и забиха копията за първи път, тя страшно много се промени и тя го призна онзи ден в лайфа. Някакси все едно не и пука, смисъл, все едно е сигурна в себе си в победата. Много мислих и всичко клони за мене към Кирил. Може и да бъркам, но пък той е взел една предпазна мярка, ако може да се каже, в лицето на Тошко. И фактически Тошко е човека на предната линия, Кирил винаги е отзад. И може би затова винаги остава в сянка. И това е, според мен, много в него в плюс. Не ми е това в природата. Аз съм по-уравновесен човек, обичам да ми е спокойно, да нямам такива стресови ситуации. Някакси това благосъстояние, може би по някакъв начин спомогна за така неговото опазване и опазване на неговата роля и тайна. Ако не е той, според мен е Марина, защото аз многократно го казах, но тя много явно започна да се дъни и то регулярно. Ами Марина. Първо тя се справя доста добре, не във всички мисии, но в мисиите. Направи 3 теста. На 2 пъти се измъкна между капките. В смисъл такъв от копия. Бих играл с нея и мисля, че тя е картицата. 3 пъти успявам на теста. Предполагам, че и зрителите, и групата се съмняват в това, но аз оцелявам в теста просто защото мисля, че съм на 99% сигурна кой е картицата и съм към правилния път и може би оцелявам на теста, защото просто съм го познала. Аз не мога да бъда предател в никакъв случай. Не. Най-големият ти подозрение съм и към Кирил Ефремов. Ами, той ми прича изобщо на картица в всяко едно отношение. И доста от джокерите водят към него. Гибона също ми прича на картица. Играта, която трябва да играеш, е малко по-деликатна. И може би ще да ми бъде много трудно и може би ще да се издам по някакъв начин. Всеки би могъл да е. Аз в началото си мисля, че Гибона може би е той, а може би не е. Може би е Киро, може би е Любо, може би е Рут. Аз държа абсолютно естествено
открито лошите, добрите неща не ги крия, защото всеки човек има, аз знам. Освен това пък предпочитам, когато имам някакъв нещо, което ме тревожи, да го изкарам навън, отколкото да го задържам в себе си. И би било наивно да изберат един добър актьор за Кратица, защото хората веднага ще почнат да... Така, по-силно ще ми личи по някакъв начин, ако да разнам и аз. Освен това, дори да имам някакво сериозно подозрение за момента, може би не бих го споделил. Според мен не е случайно, че в предаването са взети двама актьори. Смятам, че Кратицата е Кирил Ефремов. Фактът, че той актьор винаги някакси успяваше да отмести, нали, фокус, защото е много логично Кратицата да бъде актьор. И ние в първите седмици, когато, нали, всеки ни минаваше през акъла, кой може да Кратицата, и всеки една, да бе, ма те са актьори. Нали, прекалено е, много е лесно. А същевременно не е лесно, защото в крайна сметка няма човек, който да може да бъде съвършен лъжец и да бъде и да играе 3 месеца. Кратицата е Кирил Иванов Ефремов. От третата седмица до сега съм си натрупал много впечатления, които потвърждават това мое подозрение и съмнение. В момента смятам, че се е превърнал в убеждение. Не съм аз. Ами, вие сте, Велислава? На мен са ми много интересни участниците, защото... Момче, ти си живяла с тях 3 месеца. Не, става ми смешно, защото аз съм човека, който първи заподозря Кирил Ефремов. Разгадавах жокерите спрямо него, дори и кокошките. И те толкова много се смяха на всичко и абсурдно. Това как ще е Кирил Ефремов, така нататък. Беше толкова забавно, Велислава, как примерно разсъждава. Ти мания, ако е Кирил Ефремов, ами ако е Марина. Не е Марина, сигурна съм, че... Ако и не знам вече. Не, аз казвам, ако е Марина, защото тя е... Две имена имаше, които бяха най-заподозрени от участците, поне в това видео. Едното беше на Кирил Ефремов, другото беше на Марина. Не знам, Марина според мен не е, защото тя е... почти като мен в всяко едно отношение. И да, с изключение, така че не. С изключение на това, че тя е вътре и оцеля на 3 теста, а ти си тук при нас. Каже, колко да е като теб, бе, Велислава? Но все пак, ако е играла с Кратицата, има вероятност. Джина, какво искаш да кажеш? Добре, бе, хора, кажете ми, Деян Донков, защо не си махнал очилата през целия престой вътре? Имам чувство, че има нещо, което крие. Защо не е шик? Носят непрекъснато тъмни очила. Не мисля, по-скоро крие нещо. Ако всички подозират, че Кратицата е актьор, защо никой не подозира Донков? Марта. Аз мисля, че Донков го подозираха. Имаше период, в който и дори днес той беше на първо място, когато... Не, зрителите, да, обаче участците. Аз го подозирах заради отпечатъка, който беше на Вовечни трохи в Слаз, защото знам, че той искал да става съдебен лекар, а съдебните лекари всъщност изследват майка му. Да, тя майка му е. А той също искал да става такъв и всъщност съдебните лекари, първото, което изследват, е отпечатък. Динката, току-що сам каза във видеото, аз съм много естествен. Значи, те търсят лъжлив. И каза, имам подозрение, но предпочитам да не казвам кой е. Да, няма актьор. Да, също много умно. Аз съм забелязала на Деян Донков, зениците винаги са му оголемени, което означава притеснение, страх. Или той е много притеснителен човек. Което не е. Което не е. И мисля, че няма как да е, защото е актьор, все пак там се поучупва, нали. Или крие нещо. Значи, тук става дума за природата на предателя. Няколко пъти се коментира вътре, че не можеш да лъжеш всеки ден. Нали? Това не е възможно да лъжеш всеки 3 ден. 3 месеца. Всъщност има една поговорка, че змията си сменя кожата веднъж годината, а предателят си сменя кожата всеки ден. Тоест, това е природата на човека, който може да лъже, който може да предава.
Това е природата и на артиста да сменяш всеки ден образа, в да. Който играеш. Чакайте най- малко сега. Тук говорим за продукция, която е направена много пъти. Значи, тук не става въпрос, че това е някой предател, който ги предава. На него му е. Значи, според мен, артистът е най-положителният, да най-готиният герой от цялата работа. Не, това е има два човека, които помагат на картицата. Предател в играта, но продукцията е заедно с тях. Той идеята е отбора да надвие, да надвие картицата и продукцията, което според мен няма как да стане с потенциалността, която има вътре. Защо изключват и да бъде Тошко? Не, бе, не. Аз абсолютно никой не изключвам и мога да ти кажа, че горе на втория етаж в тази сграда, в която се намираме в момента, екип от ужасно много хора, който непрекъснато гледа видеа и живее с вас реално 3 месеца, е в спор и никой не може да се уточни кой е картицата. И кои са техните знаем ли или не? Ами, почти няма такъв, който не е подозиран. Ай, знаете кое е най-готиното, че наградата се разделя между двама човека? Защото в други реалити шоута обикновено парите се загубват и всъщност само един печели и печели примерно някакви, нали... Не, ще бъдат взети сериозни пари от именно, един от групата и от картицата или от един от зрителите. Но... Знаеш как ме яд, че аз не бях картицата, значи толкова ме яд, защото като гледах другите реалитета, това е най-готиният човек в цялата игра. Казвам ви съвсем сериозно. А ти ставаш и това? Не ставам, аз се издавам много дори. Айде видим сега кой е най-готиният, но сега ще спрем за малко, имаме време още да обсъждаме. Сега нека се прехвърлим към предверието и да видим какво ново има на пазара на летните коктейли тази година. И как се приготви и спива новия хит Bloody Milk. Иване! Нетърпеливи са участниците, нетърпеливи са. Аз се чуда защо са толкова нетърпеливи. Опитват се да надникнат под този черен път, да видят какво става. Така отгоре по формите, а то тях чака. Защо това нетърпение? Няма да стане така, че да го пропуснете. Въобще не се притеснявайте. Намираме се в предверието, но преди да се захванем с предверието, искам да ви информирам за нещо много важно. Вие сте 8 човека. Както знаете, на големия финал на картицата, който е на 17 юни, трябва да има по-малко. И то доста по-малко. И по тази причина, че днес, искам да ви кажа, че днес, освен че ще обявим кой е за подозреният на зрителите, ще проведем и извънредна церемония по номиниране. Веднага след церемонията, номинираният на групата и номинираният на зрителите ще се явят на тест за оставане в базата. С две думи. Въпреки, че днес е вторник, а не е четвъртък, един от вас ще напусне шоуто. Радвате ли се да го чуете? Не. Да, много. Очаквахте ли го? Не. Що се смеете? Защото сме изкукали. Това е напълно така... Напълно мога да ви вляза в положението, но остават още 7 дни. 6 дни остават, а за един от вас... Не остана. А, да, деца вика, не остана. Да, ще свърши още днес. Повтарям, един от вас ще отпадне, тъй като след като зрителите обявят кой е техният номиниран чрез SMS-и, вие ще забожете копия извънредно и ще се явят след това номинирания на зрителите срещу номинирания от базата. Виждам, че Кироса почва да се прозява, за това да минем по същество. Време е да се захващаме с онова, за което сме се събрали, а именно предверието. Днес то няма да бъде предястие, а по-скоро ще бъде аперитив. Бързаме да приключим с аперитива, тъй като ако изчакаме до полунощ, има опасност да вампирясат. И така, задачата тази вечер е всеки от вас, тук има кофа за повръщане, в която ще изхвърля ненужния сценарий, е всеки от вас да изпие по един коктейл. Така, моля, не се приближавайте. Аз ще ви разкажа какво е това. На пръв поглед... Малинов сок. Ами да, да кажем, малко наподобява малинов сок. На пръв поглед напомня на Bloody Mary, но не е. Коктейлът е абсолютно безалкохолен. Все пак не може да си позволим да се явите на битката след малко в нетрезво състояние. Пък и за Рут не е препоръчително да пие алкохол. Затова заменихме водката с прясно мляко. А червеният цвят, който виждате, не е от доматен сок, а от чиста, гъста, лепкава, тази сутрин източена кръв. От какво? От прасе. Така, ако ще го правите от дома, ето точните пропорции. 100 мл. Прясна кръв,
50 мл. Прясно мляко. Както каза Джеймс Бонд за добрия коктейл, той трябва да е леко разклатен, никога разбъркан. Приготвили сме го точно по неговата рецепта. А ето и параметрите на задачата. В предверието, което се казва кървав шейк, се включвате до един, без изключения. За да е успешно, всеки от вас трябва да пресуши чашата си с коктейла до дъно. Ще ви помоля да не шикалкавите, да не разливате течност по себе си, извън от устата си и по лицето си, защото ако забележа нещо подобно, ще получите нова пълна чаша. Това е. Вътре има някакви нещо, някакви неща. Ами това са сасиреци. Кажи го директно. Да. Класическите за една кръв сасиреци, които сега ще разбъркаме, за да опитаме да убием техния до някъде, нали, привкус. Трябва който... също да ги глътнем. Да, ще трябва да бъдат глътнати и те. Мила Искренова, където беше на гости, направи спектакъл с балет Арабеск, аз играя Дракула, така че, Си окей. Може да съм първи, да. Да, не, ние сме направили един ред, в който ти не си първи, но ще ви запозная след малко с него. Така, това е. Други условия няма. Ще добавя, че както винаги, предверието е свързано с трудността на битката, която следва. В битката, която следва, участниците ще бъдат разделени на два отбора. За да се справи с задачата, всеки от отборите ще разполага с 7 минути. Общо времето за двата отбора е 14 минути. Но това е само базисно време. Ако някой откаже да изпие коктейла си, от общото време ще се отнема 1 минута или от времето на всеки отбор по 30 секунди. Двама отказали се правят 2 минути от общото време или 1 минута на отбор. Предверието ще бъде абсолютно успешно, ако всички си изпиете коктейла, а за всеки отказал се, ще махаме по 1 минута. От общо 14 минути. Да. Млякото се смесва с кръвта. Млякото се смесва с кръвта. Общо 14 минути ще бъде, ако е успешно, ако не е успешно, ще е 13 или обратно. Не, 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 ще махам по 1 минута за всеки, който откаже да пие. Да, ама и в крайна сметка, ако всички успешно, успеете, времето е 14 минути. Общото, не, разделени на два отбора, по 7 минути на отбор. Схващаш ли математиката? Тази сламка, надявам се, не е за това, защото сириците не мога да минат. Ще я разбъркам. Някой, ако иска, разбира се, може за разбъркане. Ще да, ще имам това удоволствие да направя тези коктейли специално за вас. Безопасно ли е напълно? Това е напълно безопасно за вашето здраве. Не само, ами в много държави се приема за деликатес, а не само за здравословни витамини и се пие поне веднъж два пъти в седмица. Да не говорим, че прасетата, от които си източи кръвта, са лицензирани прасета. А задължително ли трябва да сложим мляко в кръвта? Ако искате, може и без мляко. Аз млякото така за привкус и така за красота. Да започваме. Убива ли от... Ами, може да го пробваш с без, както прецениш, тъй като няма време, в което да се справи. Първи трябва Любо да има удоволствието. Аз като човек, който така дълго време е имал опит в смесването на различни субстанции, ти го разбърквам лекичко. Любчо. Абе, пресъхнала ми устата, но май нещо от съм гладен. Любо, жаден. На здраве. Мога колкото си искам да го пия, нали? Да, но те съветвам по-бързо, по-добре. На дъното имаш сасирък, дигни рязко финалната чаша. Поправят ме колегите, напитката трябва да... Първо, мен... Моите поздравления. То, между другото, не е толкова гадно, колкото искам. Искам да кажа, че е дори полезно. Даже да, аз, ако някой се откаже, мога да изпия него. Не, нямаме такива правила. Задължително с мляко следващото ще бъде Рут. Не, истина ли? Не е гадно. Също само млякото на себе. Гълата ж глуби. А това сигурно ли си, че е безопасно за мен? Стига да е. А? Ти имаш право да откажеш. Май наистина ти дойде. Както всеки един от участниците има право да откаже. Но това ще намали една минута от общото време. Няма проблем, давай. Помпа, бе, полезна само кълзка. Не, не, то няма ли. Имаме кофа за повръщане, която аз без да пия тази кръв мога да пом. Не, не, така да се от нямато. Не се предснай, пи го и няма проблем. А, така, браво. Супер си. Има сасиреч накрая. Спокойно. Нищо, какво от това? Нищо и няма. Накрая ме сасиреч. Малко капна, ама няма да изравня. Нищо, няма проблем. Господи. Спокойно. Е, сега е за най-хубавата част. Другото го на един път направо. Браво. Браво, миличко. Не, Иване, няма да има нужда. Браво. Браво. Така. Много ви благодаря. Кой горе от ръце? Марина, ти си наред.
Айде. Да ти го размъркам ли? Да. Айде, супер. Виж каква хубава люспа тук. Гледай, гледай, виж. Стига да е. Ей, колко си гадам. Да, си гадам. Айде. Гадам. Мисли за твоята... Айде, айде, така, за това мислиш. Браво, браво, Любо. Браво, Марина. Моя съвет е да изджаскаш с ираците, докато има и течност, защото по-лесно някакси ще минат с нея. Докато ако са само те, малко по-трудно ще ти... Да, ето, точно това имам предвид. Тук е хубаво вече да удариш екса, тъй като с ираците... А, ти искаш да, си, да им се изкефиш, накрая да си ги подърчиш? Разбира се, както разбира се, намериш за добре. Чакаме. Ето сега идват. Да. Браво, бе, момиче. И наред е Дон Гибон. Гибонези. Не си върнуло леко. Колкото кажеш. Кап. Още малко. Кап. Разбърка го, малко. Разбира се, че го разбърка. Да ти покажа ли твоите си? Няма проблем. На здраве. Ти почва по-смело. Ти ми го оставя отгоре голямото. Така ли? Ми да. Добре. Ти не малко разля, ама няма да издръвнявам. Наред е Киро. Ето капна една капка, бе. Какво Киро? Да издръвняваш? Заповядай, котенце. Разбрах, че много хъркаш и сега ние търсим в интернет. Лек срещу не, това хърк. Искаш още млекце? Ни, не. Де да знам. Айде. Може ли да си долива мляко? Не. Фото сипеш. 50 грама мляко, аз ви казах да не разваляме субстанциите. Косиците са го измислили. 50 грама кокосово мляко. Между другото, един от хората, които пробваха тази... така, това изпитание, си опънаха този коктейл със сламка. Не знам дали се напива повече човека да го пие със сламка. Киро, успех. По очите ти виждам, че ти харесва. Лъв, лъв. Динката е наред. Фиан. Браво, лъв. Хвърли малко, да яш. Ти ли ще го разбъркаш? И трябва хубаво се. Хубаво, хубаво го разбъркай, да. Разбърка го, Динка, защото мене ми беше от това голямо парче. Моля ви, само два пръста. Да, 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 разбира се. Хоп. Голямо парче ми беше... Как ти са слабката? Вие наистина станахте машини. Винчеро, ти си наред. Моето не беше. Сега. Първо поставя. А, виж какъв хубав сасирък на върха. Знаеш ли вица, дето прибира се едно момче от училище разплакано и казва, мамо, мамо, в училище ми вика, че съм вампир. И тя казва, айде, не им се занимава с глупостите и моля те, яш супата, че ще ти се сасири. Заповядай. И кебара, перфектен си! Перфектен си! Само искам да кажа, че чух, че си пил и други неща в базата тази така миналата вечер. А зрителите ще могат, уважаеми зрители, ще може да видите как и кебаната се справя с всякакви спиртни напитки с лекота в епизода. Кога, колеги? Гадай в земята сега, в земята. Ето това е вече кървавия сценарий. Утре вечер в 8 ще видите и новия туалет на Николета Лозанова. Какво ли е нарисувано върху него този път? А сега да разбъркаме и финалната чаша за Тодор, който разбира се е номер едно. Тоше, с барванки и танцорки. С всякакви бъде, на здраве. Е, ще ти няма, на здраве. Най-много имаш такова жили. Знам. Няма нужда да смятаме, няма нужда от никаква математика. Те се справиха блестящо с предверието. По този начин всеки отбор ще има възможност да се справи с битката, която е навън в рамките на 7 минути време. Бих казал напълно достатъчно за това тази битка да е успешна. Къде е водата? Така, колега, да. Барът на картицата затваря. Ние с тях се отправяме към бурята навън. А вие от студиото може да продължите. Така.
Да, това трябва да го разберете сценаристите. А по едно изречение само да кажете, защото така изпочна ме гледаше, бе, Емануелче. Мале, това беше много гадно. Аз щях да повърна, докато го гледах, честно. Има ли някой... Не, че затвори бара. Нали? Жалко, че нямаше и лимфа да им добавите. Щеше да е хубаво. Но понеже Иван каза моята любима история за канибали, аз се сетих за другата. Едно момченце пита майка си, мама, какви са очите на моето братче? И я казва, какви синички са? Зелени са. Добре, после ще коментираме по-надълго и на широко това как се справиха нашите участи с тия хубави вкуси коктейлчета. Между другото, той Иван такъв лиглю. Каквото и да покажеш, почва да повръща. Да бях аз там, ще си шибна два. Сега, уважаеми зрители, напомня ви, че тази вечер, веднага след голямата битка на арената, ще се проведе извънредна церемония по номиниране в групата. Веднага след като двамата заподозрени станат ясни, ще се проведе и тест за оставане в базата. Един от тях ще си тръгне, а другия няма да ходи при Моро и Валя, защото те ще отидат при участите. Всичко това обаче е малко по-късно. А сега да ви разкажа за битката. Както знаете, и сега се надявам, че ще видим, разбира се, и арената навън. Както знаете, виждаме ли я, колеги? А, виждаме я вече. Както знаете, битката се провежда абсолютно наживо. Ето какво ги очаква нашите герои. Те ще трябва да изкачат 20 метрова конструкция, която виси на въжета от кран и от върха и да размахат специален щит, който носи със себе си. Но всичко това ще се случи след рекламите по ТВ7. Слава успя да притича. Айде, Емануел, айде, моля ти се. Дай сега да покажем какви са професионалисти. Покажи какъв професионалист си. Но вие вече не сте участници. Вече не сте участници в картицата. Вече сте само гости, затова сме любезни с вас. И не ви се сърдим, че закъснявате за нашия лайф. Само да не прозвучи оправдателно, ама давахме интервю. Аз реших, че сте ходили верно да пиете кръв. Ходиха, да. Отиваме след секунди на арената, само Светослава искаше нещо за кръвта да каже. Да, защото сега тече по News 7 моя сериал за вампирското общество и за вампирите. И искам да кажа, че в древността, когато преди християнството, което е наложило това табу и на нас, затова не изглежда толкова гадно, всъщност не е било рядкост да се пие кръв. Например, Атила, когато пресича с войните си пустинята и е трябвало да правят огромни преходи, всеки войник е имал 7 коня и са се хранили само с кръвта на конете. Да, аз съм Атила, аз съм обикновен късоглед лилипут, но също обичам леко англеда е месото. Да. И аз обичам кървавичка пържалка. Чудесно. Това е за сега за кръвта, защото ни предстои една, надявам се, не кървава, но много страшна битка. И така, уважаеми зрители, до мащабния финал в понеделник, 17 юни, остават само 6 дни и обстоятелствата ни налагат да се спешим. Този вторник базата ще напусне още един участник. Името на запозрение от зрителите ще обявим след битката, а веднага след това са номинациите за картица от участците. Двама ще се явят на тези оцеляване и който отпадне ще си припомни пътя към вкъщи. А сега нека да видим и временните резултати от гласуването на зрителите, колеги. Иха! Деян Донков 32,8. Кирил и двамата актьори на първи позиции, но с доста голяма предина на Деян Донков. Кирил с 20,6, Руд 10,9, Тодор 10,7, Любо 9,4, Марина 8,3, Гибона 3,7 и Деян Неделчев най-незаподозрян с 3,5%. Все още има шанс вотът да бъде обърнат, така че продължавайте да гласувате. Знаете как става това? С SMS 1744 с текст номера на вашия заподозрян. А сега, вече е време да се прехвърлим на арената, за да разберем каква ще е битката тази вечер. Иване, вие сте. Здравейте отново. Най-вероятно виждате, че ние се намираме на арената на едно много-много кално място. Малко прилича на стадиона на Монтана. Това място, но това е положението. Сега, уважаеми състезатели, на прага сме
на последната голяма битка за първия сезон на Картицата. Тази вечер ще се проведе тя. Тази битка поставя на изпитание страховете ви от височина и умението ви да работите в екип. Ето каква е задачата. Ще бъдете разделени на два отбора. Отборите ще научите по-късно. Сега да се концентрираме върху правилата. Виждате тази конструкция, която наподобява стълба. Казвам наподобява, защото стъпалата й са през много големи интервали. За да сме коректни с вас, ще ви кажем, че разстоянието от едното до другото стъпало е точно 1 метър. Участниците в отбора ще трябва да се изкачат до върха на тази стълба, да седнат върху последното стъпало и да закачат на централното въже ето тези щитове, които виждате. На гръб ли ще са щитовете? Сега ще ви обясня. А искам да ви кажа, че стълбата, уважаеми участници, сценария ми ги знам, за което така извинявам се, че не мога да върши да се взем право. Стълбата е издигната на височина 20 метра. Така, трябва да стигнете до последното стъпало, да седнете на последното стъпало и да закачите този щит. А как ще слез? Тоест, само една секунда. Само една секунда. Да. Дай, мане. Поради лошите метеорологични условия, да. Да, има уважаеми състезатели, уважаеми зрители, поради лошите метеорологични условия е задължително да включим TV7, защото хората от прогноза за времето искат да ни кажат нещо. Да, чуваме ли се? Добър вечер, Ивана. Въпреки, че ми се искаше да ви кажа нещо позитивно, да. Прогнозите до момента са за изключително лошо време. Валежите ще продължат през цялата нощ. Очакваме и силни гръмотевични бури. Да. Атмосферата в момента е много динамична. Само да ти кажа, не те виждам. Може ли колегите да те пуснат на плазмата, за да може... А, да, сега вече те видях. Супер. И какво сега? Здравей. Отново важното е да си ме чул до момента. Чухте, да. Атмосферата в момента е много динамична. Има всеки момент вероятност поривите на вятъра да се усилят до бурни, като още нямаме информация кога те ще утихнат. Да. Като имаме предвид всичко, което ви казах досега, препоръчваме да стоите далеч от метални съоръжения поради опасността от гръмотевици, като не е препоръчително и стоенето в открити пространства и високи части. Бъдете много внимателни. Искаш да кажеш, че дори в момента сме в риск, ако падне гръмотевица, има много метал около нас. Вие сте в изключителен риск. Точно за това се наложи нашето включване в момента. Ами, какво да ти кажа? Хиляди благодарности тук от калната арена и ще вземем под внимание твоите съвети. Наистина, много мило от твоя страна. Благодаря ти, Божана. Много, стискам много ти благодаря. Стискам успех. Мерси. Колега, може ли да се свържеме и с тебе? А, може да се свържете с мен. Ти чули какво каза Божана? Аз чух и тук, докато беше паузата, разбрах, че има опасност от светкавици. Което наистина е притеснително. То гърмеше до преди 20 минути, сега обаче е спряло, въпреки да, дъжда. Да, ние няма как да знаем дали докато някой е високо няма да гръмне пак. Имайки преди, че има огромен метален кран и самата стълба от метални въжета. Виж, точно така, има метален кран. Съм сигурен, че при положение, че ни казват, че има драма, е много... Добре. Правилно, ако искаш да се посъветваш ти с колегите, докато ние тук си поговорим за две... Добре, ние тук ще помислиме няколко минути и след това ще излезем с финално решение, ще се катерим ли на 20 метра височина с опасност от падащи мълни или не. Добре, добре, айде, посъветете се, ние през това време... Да. Да кажете, че това може да е последната битка. Не, искам да кажа, че ние през цялото време искаме да е трудно на участието, не искаме да се с интерес истината, не искаме да убием никой. Не знам дали ни вярвате, уважаеми зрители. Не сме сигурни, Андрей. Да, и ако... Метеоролозите на TV7 твърдят, че наистина е опасно и тъй като наистина има много голяма метална конструкция, също с крана, който те първо ще се дигне по-високо и стълбата ще отиде на голяма височина. И самата стълба е направена от метални въжета. Ако има светкавица, каквато опасност твърдят, че има реално възможност да падне, дори 10% да е риска, някакси не е много... Не е много оправдан. Въпросът е, че битка така не че ще има. Въпросът е дали ще бъде тази вечер. Имам преди тази битка. Иване, кажете, какво готови правим? Сме. Значи, виж сега какво правим. Тук, между другото, Тошо и Гиби са навити да участват. Но аз не мога, не знам и ти какво ще кажеш. Разбира се, но аз не мога да взема такова решение. Божана ни направи страхотна услуга, когато се включи на живо. Организирали са цял телемост хората, за да ни предпазят.
Затова аз смятам да отложим мисията. Просто това е положението. Може да падне гръм всеки един момент и колкото се може по-бързо да отидем на сухо, а в четвъртък отново на живо те ще могат да изпълнят тази битка. Да, разбира се, те цял ден следят каква е метеорологичната обстановка. Ние смятахме, че е възможно всичко да се успокои до вечерта, но така иначе това изглежда не се е случило. Само да те поправя, да, голяма битка ще има в четвъртък. Тази голяма битка, която днес очевидно няма да може да направим, но тя няма да е последна. Последната е на финала, Иване. Да, предпоследната, наистина. Така е, така че тя е предпоследна. А предпоследната колко е мащабна, да видите мащаб. Ами колега, но тогава ние да се прибираме преди да ни изчеластрива някаква грамотевица, докато си стоиме под стълбата. Въпреки че от моя гледна точка, ако оцели точно теб, има и някои плюсове в това. Аз въобще няма и да разбера. Да, добре, влизайте вътре ние. Влизайте, добре, айде, влизайте вътре, ние продължаваме, да. Когато не му се вижда лицето и е на тъмно и е скачулка, изглежда много добре, да. Въпреки този грозен дъждобран. Случайно ли беше избран синият цвят за дъждобраните? В интерес е истината, случайно. Вижте, преди това кръвта беше червена, а не синя, като в рекламите на дамски превръзки. Но беше гадна. Да. Червена и гадна беше. Много е хубав, държа да кажа. Много е хубав, нали? Да, много е хубав днес. Еми, вече сте две, които го харесат. Ти и майка му. Така, сега искам съвсем още веднъж да повторя, че битка ще има, тази битка ще се състои и това ще се случи в четвъртък на последния ни лайв преди финала. Да, надяхме се питали да може да се случи още днес, но наистина риска не си струва да вземем. Ама да бяхте питали, Божана, и в четвъртък има дъжд. Да. Ами ако има и в четвъртък дъжд, то е Божара от сега. Дъжда не е проблем, проблем е разсветкавиците и гранотевиците. Нека да вали. Ние ще ги да вържим здраво. Въпросът е да не трещи. Ще видим какво ще е времето в четвъртък. По-добре е така, отколкото да изпържиме някой. Да, не е добре да изпържиме някой. Пържен гибон. По-добре копия да си забият. Да. По-добре си забият копията, тъй го на един ще му се размине писането. И пържен и кебана не е добре. Сега е време да се върнем към Моро и Валя, само за малко, които се сбогуваха с апартамента си и вече са на прага на базата. Нека да видим първите им стъпки вътре в базата. Да им видим кокошките. Я виж кокошките. Хайде да видим кокошките, писа. Чакай да си оставя снимчиците на децата. А ето тая ярма фуражната, къде ние дома пилетата. Ма квачката не има. Квачката сигурно е с пиленцата. Пили, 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 пили. Кът, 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 кът. Ще пишува идея. Кокошките са... Петела е много готи. Айде да седнем. Грижат са добре за тях, едри кокошчичи. Утре ще го смена и кибанката, ако няма нищо напротив. Я да видим банята, туалетната. Чакам да огледам назад това. Я да видим банята, туалетната, спалниото помещение, спалниото. Как вика Марина, спалниото. А? Вила има тук. Това е банята, сигурно. Ето е спалнята. Туалетната. Баня. Абе, нашата баня си беше уникат и джакузи и всички екстри. Я. Ау, страхотно. Супер. Така са си разсвърлили нещата, че направо е супер. Те сигурно ги няма. Те са сигурно излезнали на мисия са, може би. Обаче толкова им подредено спалнята, дрехи, разсвърлено, супер. На Марина Роклет или не? Супер и им, екстра. Ги чакаме да си сипем по едно безалкохолно и да ги изчакаме. Я да видим къде им се намират чашите. Ето това е Моро търси. Моро търси на Марина Роклета. Намери ли я? Еми най-скъпото намери. Човек и сега ще сипат по едно безалкохолно, забележете. И ще изчакат. Уважаеми зрители, 6 дни преди мащабния финал на първия сезон на Картицата, искам изрично да ви напомня, че той ще се проведе идващия понеделник на 17 юни. Вече казах.
от 17.30 часа. Тогава в едно 6 часово шоу, мисля, че ще бъде точно толкова, ще разберем кой ще грабне парите на групата и кой наистина е картицата. Но за стигнем до там, днес от шоуто ще трябва да си тръгне още един участник. След малко ще разберем кого номинират зрителите, а веднага след това започва извънредната церемония по номинирането на картица от участците. Двамата ще се явят на тези за оставане в базата и един от тях ще си тръгне, но не и преди рекламите по TV7. Здравейте, след рекламите по TV7, гледате на живо студиото на картицата. Финалното броене започва след няколко минути. Ще затворим линиите и ще разберем кой е номинирания на зрителите. Още тази вечер той ще седне в стаята за елиминации срещу избрани от групата и един от тях ще напусне шоуто. Иване? Да, чувам те. Сега, след малко, ще кажа на зрителите, че остават само 2 минути, в които те могат да изпратят своите финални SMS-и, за да преразпределят тройката на най-застрашените, ако така подредена тройката, както те, разбира се, зрителите се е подредили, не им харесва. А сега ще помоля тримата с най-много SMS-и да дойдат при мен. Повтарям, че реда, по който ви викам, не означава задължително, че това е реда, по който вие сте номинирани. А тъй като аз въобще не съм в част с това, тъй като идвам от едно много кално място, ще помоля колегите да ми помагат, за да викам първите трима най-заподозрени. Първият, който трябва да дойде при мен тази вечер. Киро, това си ти. Заповядай. Що така? Не знаеш. Няма пръста. И аз не знам. Втория. Артистична вечер днес. Деян Донков, заповядай. Няма нужда да казвам. Тия зрители не се разбират от дома. Ма аз не мога да... Ти му кажеш на зрителя, то... Какви сте големи и не е истина. И третия, който трябва да дойде при мен тази вечер, това е Рут. Заповядай. Аз? Да, ти. 10 пъти вече съм казал, няма нужда за 11 път, че не можах да схвана какъв е принципът, по който зрителите гласуват. И признавам си, не можах да схвана. Сега има финални 2 минути, както знаете, в които всеки един от вас ще има по 40 секунди да убеди зрителите, че той не е, за да може те да спрат да гласуват за него и да почнат да гласуват за другите. Ще започнем с дамата. Рут, заповядай, 2 минути започват текът сега. Драги зрители, аз не съм картицата. Мисля, че многократно показах, че имам своето място в шоуто и смятам, че дадох наистина много и винаги съм се старала да показвам някакъв максимум от способностите си. Също така положих огромни усилия да намеря кой е картицата. Смятам, че до момента така винаги съм се аргументирала за това защо и кой смятам, че е предателя сред нас. Това със сигурност не съм аз. И ще съм благодарна, ако ме оставите да продължа до финала, тъй като наистина свърши много време. Искам да стигна до там. Благодаря. Киро. Уважаеми зрители, аз не съм картицата. Ще се радвам, ако отида на финал. Това е, което мога да кажа. Давам всичко от себе си в мислите. Бъдете живи и здрави. Днес коя дата няма някакъв специален празник, не. Че им кажа за живи и здрави, но просто е така. Що пък не? Моето обръщение към драгите зрители, пак нали, започва с аз не съм картицата. Аз не съм картицата, казва ви го няколко пъти, ще видите накрая. Ако бях картицата, вероятно щях да се държа доста по-дисциплинирано. Най-малкото рискувах си живота в картицата, смисъл щяха да ме дисквалифицират, така че ако бях картицата, няма как да допусна такова нещо. Така че оставям на вас да решите и благодаря за вниманието. За мислите не говорим, там съм дал всичко от себе си също, така че ще се радвам, ако остана до финала, както и
моите колеги. Остават 20 секунди. Някой би ли искал да от останалите да защити някой тук? Аз със сигурност мисля, че Диан Донков не е картицата и смятам, че той трябва да остане. Благодаря. Защото той се справя с всичко, абсолютно. Благодаря, Киро. Любо? Ами Рут също не е картицата, тъй като се съмнява доста сериозно във всички. Дори в мен, който аз също разбира се не съм картицата. Чухме гонга, все пак Геби, кажи нещо хубаво за Киро, въпреки че това не може да повлияе. Вече значи там тримата не са картисти, има 1, 2, 3, 4, 5. Любо не, Тодор не, той не, аз не съм и тя не, значи ти. Да, най-вероятно съм аз. При всички положения на големия финал на 17 юни ще видите видео, в което картицата приема, това видео е направено в момент преди да се, разбира се, преди да започне предаването. 1-2 дни преди да започне предаването, така че има картица, това не съм аз. И картицата е тук сред нас. А Андрей малко по-рано каза, че дори в момента горе в контролната зала седат около 20 човека, които постоянно снимат, пишат, работят и самите те не знаят кое. Постоянно имат нови и нови прогнози. Колега, тук всичко вече е готово. Направете, ако искате, някакви финални коментари, преди да кажа кой на крачка от финала се превръща в номиниран на зрителите. Ами, какво да кажем? Аз не знам дали има смисъл. Казват ми в момента, че има резултат. Я дай да видим какво е истината и кой е най-заподозрен на зрителите и после направо ще коментираме да ни е по-лесно. Мога да кажа на първо място кой може да си седне, да е спокоен, че няма да участва, поне като зрителски кандидат, няма да участва в теста днес. Колеги? Въпреки, че повърна по време на рекламите, Рут, ти не си най-заподозрявана от зрителите. Заповядай, седни си до съотборник. Съквартиранта, съкъртичара и така. Един от двамата артисти днес е топ заподозрян на нашите зрители. Резултатът тази вечер определи, че номинирания от зрителите Динка, това си ти. Съжалявам. Още тази вечер, заповядай, седни, още тази вечер къде? Ти... А, къде ти е мястото? Да, аз ще отсочвам другата страна, не знам. Хубавата новина е, че няма да могат да ти забиват копия. Лошата новина е, че още тази вечер ще се бориш за оставането си в базата. Да, да. А сега ще включваме ли студиото, за да коментираме? Сега вече, Иване, ние може да коментираме. Добре. Тук, защото ни е лесно. Добре. А пък после ще видим кой ще се изправи срещу Диан Донков първа група в тези елиминации. Моля, колеги, да не чувам гласа на Иван, че малко се разсейвам. Първо тези, които са били в базата, да коментират избора на зрителите. Айде, Велислава, тече по-раничко. Я да видим резултатите. 31-5 на 25 и 2 на 11. Тоест, битката е била между Кирил и Диан Донков реално. А, Велислава? Не мога да кажа защо зрителите са потикнати да гласуват за Диан Донков, тъй като аз не смятам, че той е картицата. И това, че е толкова артистичен, както виждате, няма значение, защото също така смятаха зрителите, че аз съм картицата, защото съм артистична. И той изпълнява мислите с... Те мислиха, че си картицата и защото малко по-честичко плачеше. Няма значение, но аз смятам, че не е той. И другото, което е, той дава сърце и душа във всяка една мисия. До сега не е провалял мисия и мисля, че не е той. А Кирил дава ли сърце и душа? Мисля, че не е достатъчно. Това не е гаранция. Това не е гаранция, даваш, да. Сърце и душа. Може би, така... Чакай сега, той имаше и други, които деца вика не даваха сърце и душа. Винаги, ето Емануела. Колко да е давала сърце и душа? Не е картицата. Не е вярно. Не е вярно. Това е предаване, в което ти не си саботирала нещо. Ама мило, това не се прави, ама мило. Дали ти се жени? Косата ми, ма имам екстеншн, мило. Ама ако знаех, между другото, че трябва да си постригам косата, нямаше да си я пострижа преди това.
Ето, не е направено за това удобство. И ето и Жени Коканджиева много накрая не се напълваше, ама и тя не се оказа, че е кратица. Нищо, че тук ми гледаш, ще си къса дипломата. Да. Така че това кой колко се напряга, не винаги значи кой е кратица. Има и нещо друго. Може би този, който най-много се напряга, той е кратица, защото всички знаят на какви са страховете на другите. И те се възползват от тях. Точка и номер едно. Динката също обаче. Абе, това, че те са скачени съдове, ама не, аз Тодор подозирам ги, бъл, не Тодор, един от двамата. Защото пък от друга страна пък Гиби си вика... Въпреки че аз Гиби много го обичам, хора, разбирате, страхотна слабост ми е този човек направо, някакво е неистово, ама неистово такова, много прилича на баща ми. Просто те са двамата такива, разбираш, и народни хора. Едипов комплекс. Много, ти даже да. Мама беше казвала, ти си картицата, ама ние си те харесваме като картица. Еми да. Да, искам да ви кажа, че ако Гибъл на картицата, ще ти да му стисна ръката, но на групата направо ще... Ясно е какво става. До вечера битката е между Динката и между Киро. Това е. Мисля, че ще го пратят сега. Мисля, че сега ще пратят Киро. Айде, залагаме, бе. Айде. Айде. Така пратят апаратната, между другото. Да, аз си мисля, че Марина, искам Марина да си тръгне. Не знам защо. Е, Марина, тя колко пъти я пробваха да си тръгва, е, не си тръгва, да. Да си тръгне. Е, да не би да я спасява продукцията, тя да е картицата и да я пазят и тя да знае. Не, чакай сега, чакай, на тест или се правиш или не, продукцията ти помага, ако си картица. Може, ало, но то по принцип, като се явяваш, ако играеш със себе си на тест, е много по-лесно да дадеш правилните отговори. Да, сега ще видим. Трябва да се крие от зрителите, нали? Това е идеята, защото няма как да даде да, пълни 10. Защото пък после няма спечели нищо. Абе, сложна е играта. Сложна е. Аз само да кажа нещо. Мисля, че когато се изправиха Динката и Киро до, нали, там, наказани, Киро се държа малко по-подозрително, отколкото Динка. Нали? Така е, така. Но той Киро винаги е като ударен с мокър парцал. Така е, така е. Това не раздели сега дали е картицата или просто отнесен от вихара. Ето, петента бяхме, Киро не е разбрал. Той никога нищо не е разбрал. Киро никога нищо не е разбрал, ама днес много добре разбираш и, че е близо до парите и че ако е картицата, трябва да остане. Съмнителен ти е, Кирчо. Абе, яко Светослава, ми е съмнителен. Последно кажи и на тебе ли ти е съмнителен и някой друг ти е съмнителен. И да видим какво ще решат участците, кой ще отнесе най-много копия. Аз съм за избора на зрителите. Ти мислиш, че Диан Донков е кратица? Да. Добре, ето имаме едно различно мнение. Да не гласуват пак по симпатии, защото ако е по симпатии, според мен ще гласуват, ще се забият копията на Марина. Ти мислиш, че сега Марина ще отиде срещу Диан? Ами Диан. не знам, надявам се да не. Велислава, ти си била най-скоро вътре. Кой ще отиде срещу Диан? Ами аз не мога да разбера тяхната психика, тъй като те, както сега казват, че Киро е кратицата и така смятат, всъщност забиват копията на Марина. И мисля, че това провокира нашата тройна коалиция и това, че искат да ни разделят. И в момента и ви разделиха. Не... Да, така е. Майко, само да питаме Емануела, има ли у вас още едно легло, защото Марина, ако се тръгне и тя трябва да дойде. Аз казах, че вече няма никой да спи в нас. Е, значи, какво трябва аз да взимам Марина до вечера вкъщи? Ще се ще намери някой да взема. Аз кой ще взема, ма хайде сега. Айде, Иване, дайте да започваме с тия копия, че да видим днеска кой ще поеме пътя към къщи. Добре, започваме с копията. За първи път ми се случва да участвам в предаване, в което вместо да се радвам, че един по един си отиват участниците, както е било винаги до сега, да ми става наистина неприятно, защото просто пред очите ми тези участници от разглезени звезди и не знаещи къде се намират обикновени хора, се превърнаха в армия от роботи, които могат да се справят с всяко нещо. Но това са правилата. Сега ще видим първата група, които ще забиват копия. Първи, нали, няма нужда да ви обяснявам, че който ще номинира, се изправя, казва кой го номинира, защо, забива му копието и другият трябва да остане прав до края на церемонията. Тя ще е кратка, защото сте 8 човека. Първи своето копие ще забие Гибона. Добър вечер на зрителите и на всички мои колеги, които не можахме днеска да отидем на дъжда да се катериме. Еми аз ще измена малко на моите си предишни, как да кажа, решения и така виждания, ако мога да кажа. Днеска ще забия копието пред Киро, защото от известно време си мисля някои неща мои си и стигам до някакви такива изводи, които може би пък той е картицата. Ще кажеш ли нещо по-конкретно? Нищо не искам, нищо лично, нали, това е само една игра. По-конкретно много някои неща са странни. Първото, което е, Киро стои малко винаги в сянка, в смисъл не искам да го обиждам в сянка, нали, грубата дума, защото Тодор е винаги отпред, Тодор е човека, който, нали, разведрява обстановката, майтап и така нататък. И това според мен е една много добра база,
За манипулация. За... Не е манипулация, пък с някаква такава дума, която не е, може би, коктейна, но за да стоеш малко в сянка или малко да стоиш примерно и да можеш да контролираш неща. Добре, благодаря ти, заповядай. Виж, ти се притесни, не сядаш дома, или ти, защото не си имаш проблеми с Моро, разбира се. Не, може би и това. Да. Следващ, който ще номинира, това е Любо. Извинявай, Киро, извинявам се, че не ти дадах дума. Не, няма какво да кажа. Просто не стои в сянка, така явно му се стори. Окей, Любо, ти си наред. Аз ще забия копието си пред Марина, заради всичко, което казах и предната седмица. И така че тя прави някакви изказвания, които изразяват нейната немотивираност. Забавляваш се на празниците, не се интересуваш от игрите и заради едно нещо, което чух днес, малко преди да вдигнат черното покривало, тя каза, че ще има кръв. Нали, някой каза нещо за коктейли, тя каза, че ще има кръв. Не знам откъде го е научила, просто това ми се струва подозрително. Добре, заповядай. Марина, ти ли? Да, има ли още? Ще избия копието. Каза ли наистина, че ще има кръв? Казах, когато Блъди Мери открихте и казах да, с кръв. Това беше. Аз мислех, че има скорпиони, ако става това на въпрос, но няма значение. За другите неща няма смисъл да коментирам. Това е да, и на мен история, че каза кръв, ама не помня кога. Ако сме казали Буди Мери, нормално е да каже кръв. Добре, не така правиш, така решаваш, така номинираш. Тошко, който е номер едно. Аз ще забия копието също пред Марина отново и тази седмица, въпреки че... Бъркам, извинявай. Заповядай се дни. Все едно не си започвам нищо. Има още доста време до тебе. Да, си го променя между другото. Добре. Марина е наред. Извинявам се. Аз казах, че до края на предаването ще си забивам копията пред Кирил, защото за мен той е на 100% картицата. Вече на 100, преди бяха така по 100. Добре, 99, защото винаги има 1%. Баса с Моро важи ли още? Да, важи. Добре. Аз, доколкото разбрах, си хванала и баси с гибел, отсякъде си е вързал гащите, къде си. Но, да, по-добре да ги е вързал, защото иначе ако ги развърже, отвътре ще излезат разни неща. Добре, номинираш Киро. Нищо лично, всичко е играта, да знаеш. И следващ е Икебаната. И аз пред Кирчо ще забия копието си. Аз имам подозрение, че той е картицата заради многото жокери. Аз ги казах миналия път. Да се повтарям ли или не? Ако искаш поне един двама. Кокошки петел, джага, под прикритие, дивана и какво беше още. Ние ги коментирахме. Пак нищо лично, естествено. Много го харесвам. И се надявам да бъдем големи приятели. Да, бе, много... Хем жокерите водят, но там хем си ги забрал, вече не ги помниш. Сега трябва да ги мисля и много време ще отнеме. Бих ги казал. Добре. 3-1. Сега ще включим студио лайв, преди да минем към второто по време на нашите номинации. Айде да видим сега, уважаеми участници в студио лайв. Надявам се, че ни чуват вече в пещерата. Какво предстои? Имаме едно копие пред Марина и 3 пред Киро. Обаче, нека да видим... Чакай да видим... Тодор каза, че ще го сложи на Марина. Така, айде да видим кой предстои. Тодор каза, че го сложи на Марина. Киро също на Марина. Киро ще го сложи на Марина. 3-3. Рут... По-вероятно е... Тя коментираше, че подозира Киро. Да, обаче според мен тя винаги се изменя мнението, защото ми се струва така малко... Хора, не видяхте ли, Любо? Доста дволична в това отношение. И тя някакси пренебрегва жените в базата. И според мен от чиста женска злоба ще го забие на Марина. И тогава Марина ще поведе с 4-3 пред Киро. Ако това е вярно, което говорите в момента. И ще остане Диан Донков, който в един момент, може би, ще трябва да си избере дали предпочита да се изправи на тест срещу Марина или срещу Киро. Ако и той го сложи пред Марина, край. Ама това са само предположения, защото с Рут започваме в интерес истината и тя може да не действа както очакваме, защото тя каза, че подозира пък Киро. Значи, Марина, тя е спечелила теста, визирайки Киро. Тя ти смяташ, че тя е заложила на Киро за картицата? Разбира се, тя го казва колко пъти вече. Тя го казва няколко пъти. Значи най-интересно ще бъде, ако отидат Деян
и Киро. Значи тази вечер ние имаме реален шанс да може би да срещнем Кратицата очи. Ако Деян последен забива копието, той не би трябвало да иска да играе срещу Марина, защото Марина винаги печели. Разбирате ли? Да, именно, обаче... И това има логика, да, защото според мен, да се явиш на тест срещу някой... Силния, доказано от друга страна, това пък, че тя е... Значи, имаме отново две много силни посоки. От една страна, тя, ако вие сте чули, че е казва, че е играла с Киро, това може да означава, че Киро е Кратицата. От друга страна, това, че три пъти оцеляваш на тест, също до голяма степен може да означава, че ти си Кратицата. Така че нещата са много сложни. А сега, както и да действа Рут, която е първа, другите трима могат да докарат резултата отново до равен. Така че абсолютно непредвидимо. Аз се надявам само да гласува като хората. Аз не мога да разбера поведението на Любо, който, както ви казах, от самото начало казва едно, прави друго. Това е доста странно поведение, тъй като също ви го казвам от личен опит през цялото време, когато аз говорих за Киро, той казваше да, така е и аз така смятам, че е Киро. Там нататък започваха някакви странни подигравки към мен, че смятам, че е Киро. При което забива копието си на Марина и... Ама тук вече хората в тази игра не играят само за това да елиминират Кратицата, да, а за това и да останат в шоуто. Така, защото оставайки ти пак може от друга страна пари. Да не забравяме, че един от групата, който не е Кратицата, ще вземе пари, които са над 100 000 лева. И така, че те си му съмняват. Самия Деян каза, аз не искам вече да казвам в кой се съмнявам. Значи, вече играта е много по-сложна от това да номинирам Кратицата. Но пък ако намерят Кратицата, ще вземат част от парите й. Ако открият и тя изпадне... Трябва да са по-малко, а сега са 8. А те не гласуват за Кратицата, те гласуват да си отпаднат. Те в крайна сметка те се прецакват, значи Кратицата не ги прецакват. Те днес искат да продължат играта. Точно. Аз така мисля. Ама те продължаваме тази игра още от самото начало, разбирате ли? Което е малко странно, не търсим Кратицата. Да, началото едно е на 28 март, именно, да, на 10 април, на 5 май, друго е 6 дни преди финала, като има 250 000 за разпределение. Що им късате нервите в момента? Късаме им нервите, защото така, за сърцете ловки трябват тренировки. Трябва да ги опъваме малко тия нерви, за да се постегнат. Викате вече да не ги бавим повече и да им дадем да си забият копия. Да видим, че на нас не е интересно вече. Какво казваш? Марина ще си тръгне. Според мен Марина не трябва да си тръгне, защото ще изчезне любовният триъгълник. А Моро вече е в базата. Намерил е роклята. И я чака. Да и облече рокля. Абе, евентуално ако Валя не е облекла нейната рокля, да видим тогава какво стане. Но щом казвате да им късаме повече нервите, няма да им ги късаме повече. И ще дадем на Рут, Киро, Тодор и Диан да определят в крайна сметка кой ще се изправи срещу Деян Донков в елиминациите само 6 дни преди финала. Разбира се, това ще случи след рекламните по ТВ7. Живо от студията на Кратицата. Едно шоу, в което нищо не е такова, каквото очакваш. Доказателство за това е, че нашите участници не очакваха да има номинации и тест, но ето че ще ги има. Предстоят втората група номинации и после отиваме на теста Иванчо. Така не съм те наричал. Да, харесва ми много да ми викаш Иванчо. Наистина, хубаво е. Сега на... Какво? Андрей, поздрав! Котенци имаш за теб. Отзад за теб. Къде е мацата да пишу? Пишу. Ела ми пишу. Ела мацо. Ела мацо. Ела ми. Това е на Андрей, котката Иване. Искам да обясня нещо. Искам да обясня нещо. Виж циците, тя е бременна. И кърми през това. А т.е. тя е родила, бе. Искам да ти кажа, Иване. Мацата. Иване, да? Няма да ти дам до вечера, като се преберем вкъщи с тия ръце да ме пипаш. Много гадно мирише тая котка. Мацо! Ама виж колко кръв източихме от нея, за да пият участите, а на нея нищо и няма. Ах, че е гадно. Това искам много да кажа на зрителите и на всички тук в студиото. Дай копият. Не, аз че имам алергия и че имам фобия от котки, това го знаят зрителите. Мацата! Не искам да кажа, Иване, чакай само да кажа колко съм храбър. Кажи. Значи, виждате ли точно зад Иван скалата? Да. Както се досеща, това не е скала, е декор.
Точно за този декор, тая гад, дето е в ръцете му в момента, е излюпила 6 малки котенца, които ми мяучат всеки път, като съм в пещерата, точно зад гърба. И тая гнус ми се разхожда зад мене. Да видите, че картицата наистина е предаване, в което се борим с страховете. За мен не ми е лесно. А, и трябва да кажа, че екипа... Не е, че екипа иска да ме мъчи и да ме тероризира, като ми мяуча зад гърба, просто някак да ги извадим. Много е тясно. Някакси тя ги е напъхала там, аз си ги гледам, помахвам им преди всеки ефир. Те си стоят и ето, ако ми се разходи това около мене, следващия път, като съм в пещерата, аз май в четвърта. Да, но Иван я доведе после и тук при нас. Да, да, така ли, Марта? Да, но! Да и се порадваш. Аре, махай вече тази скапана котка, бе! Само искам да кажа, че ако двама участници съберат равен брой копия, задачата, която ще определи кой да отиде на теста, е да стиска от циците на котката, който ще успее да изтиска повече. Айде, котенци! Айде, тръгай си! Така, вече всичко ме сърби. Чакай да седна върху сценария. Така, наред е Рут. Ами, аз и тази седмица, т.е. и тези номинации, ще забия копието си пред Марина, защото смятам, че тя не се представя на нивото, на което се представяше на мисиите допреди няколко седмици. Последните мисии не смятам, че е в така най-добрата си кондиция или пък това може би е умишлено. Освен това, факта, че тя три пъти се явява на тест и три пъти остава, според мен е доста... един вид подозрително, тъй като единствено само картицата би могъл да бъде безупречен в отговорите си. Така или че... играе с картицата и не греши. Това е единия вариант. Втория вариант е това. Другия вариант е просто да е картицата и наистина безспорно да е безупречна. Но... 3-2 става, а Марина може да отговори на обвиненията на Рут. На твърдението на Рут, това не са обвинения. Уважавам нейното копие, но Рут не съм аз картицата. Това ще кажа. Руче, си скъсаш ли дипломата за психолог? Аз нямам диплома за психолог. Добре. Журналистическата няма да си я късам. Киро. Аз също ще го забия на Марина. Да, малко става като Левски Антверп. 3-1, 3-3 е вече. Защо? Защо? Ами, защото смятам, че е много силен играч. И това, че три теста е направил успешно, навява на мисълта, че тя може да е картицата. Благодаря и мисля, ти. Че тя е картицата. Благодаря ти. Може ли да повторите, колеги, защото не чух? Някои от участниците дали се е съмнявал от какво ще кой ще номинира Киро? Или избора му е пределно ясен и очакван? Марина, ти очакваше ли той да те... Да, да, на 100%. И днеска всичко ти е на 100%. Не, аз си знам хората всеки четвъртък, кои хора ще ми забият копията. Добре, сега Тодор, как ще гласува Марина? При мен. При теб точно, ти си. Добър вечер, Боро, на всички. Ами, вие отде ми объркахте реда. Аз съжалявам. Аз имах... Мога да ти ги покажа да видиш, че не е нарочно. Окей, не, нищо. Аз имах възможност да помисля и... Както винаги съм казал, аз съм човек с мнение, няма да се го извиня, ще го забия пак пред Марина. За да не ставам банален и да повтарям на всички доводите, ще кажа само едно нещо. С тия целувки малко ставаме като сделка или не? Ами не, просто колегиалност. Ние сме играчи, са отборници толкова време, са може ли да забия копито и да се обърна като някакъв. Много път съм казал, че тя откакто получи копията, за да се промени държането. Много път съм казал, че е издържала не един, не два, а три теста, че е силен играч. И ако се явява пак на теста и пожелавам успех, ако наистина знае кой е картицата, следващия път няма да го забие пред нея. Благодаря ти. Това ако е излишно, защото тя почти със сигурност ще се яви на теста. Разбира се, всичко е в копието на Даян. Даян е наред да забива. Не, 4 е на 3. Да. Ами сега... Ала баланица, турската паница, ой диди. Вижте, ами аз мисля съдбата да реши кой от двамата ще се яви срещу мен, понеже тя е печелила три пъти на теста и може да ме... Да. Да ме... Нали, ще е по-лесно, може би нямам представа. Затова ще дам възможността да...
мисля, още една битка да видим и добре, каквото съдбата реши. Имаме готовност. Искам да ви кажа, че битката е много интересна. Тя отново изравнява възможностите на мъжа и на жената. Дори според мен е с лек превес по отношение на това, че жената би могла да се справи по-добре. Аз обаче мисля, че още нямат готовност. Ще имат готовност нашите колеги след около 5 минути. През това време да включим студио лайв. Аз да намеря котката, защото все пак ще трябва да я доим. Важното е да не трябва аз да я доят. Всичко останало окей. Кой слушах? Добър ход на Деян. Ми разбира се. Много добър ход на Деян. Иначе, ако не се лъжа, Рут се съмняваше в Киро. Сега забива копието пред Маринка. Аз казах, явно, че е доста лицемерна. Явно, не е лицемерна. Не, явно тя е стратегия да заблуди зрителя и да заблуди всички, които гласуват в момента. Това е игра. Те не искат да изгонят Картицата. Искат да я оставят и те да останат в играта. Не смятам, защото тя си сменя мнението непрекъснато. Ако считаш, че нямаш шанс срещу Картицата на теста, защото тя играе с въпроси, свързани с Картицата, т.е. със себе си, и е много голяма вероятността да спечели теста, тогава не би трябвало да искаш да излезеш срещу нея отсреща. От друга страна, тая логика... Защо да вържи за тия, които номинират в момента, които така и така няма да са на тест? Значи, само тук има проблем, само ако Динката е Картицата днес. Иначе те всички хора, на мене се борят за това нито да останат. Динката, нито Киро да са Картиците. Честно ви казвам, те са много готини и двамата. Викаш, Марина не е толкова сготина, по-добре да е тя. Не, ама аз въобще не ми се иска те да са. Много интересен е хода на Деян Долков. Ако не е Картицата, разбира се, защото няма как да знаем. Но ако прием, че не е, как си избира дали да се яви срещу Киро или срещу Марина? Той казва, че категорично не иска да е срещу Марина. Защото той, ако беше забил пред Марина, щеше да играе с нея. Той се надява да не играе с Марина. Той не може да обърне. Тоест, той е сигурен, че победи Киро на теста. Тоест, той е убеден, че Киро не е Картицата. При Марина няма шанс. Аз мисля, че той е в момента доста объркан, тъй като ако смята, че Киро е Картицата, не е добре да се явява с него на тест. И смята, че и Марина е силен играч и също с нея не е добре да се явява на тест. Факт е обаче, че нито Деян, нито Киро до сега са били на тест, тъй че за тях това ще бъде нещо ново и може би ще имат по-изравнени шансове. Защото Марина вече този тест, деца вика, го сънува. Аз искам да ви кажа, че беше интересно пак да ги постави двамата да се бият. Както миналия път с въжетата. Не, Марина и Киро. Марина и Киро са се явявали на точно такова изпитание. А тази вода какво ще правят са? Сега ще разберем какво ще правят тази вода. Да си приплакнат устата след кръвта е това. Ето Иван ще каже какво ще правят с тази вода. Може би ще изкъпят котката, не знам. Първо искам да кажа, че не е вода, а е сода, газирана вода. Второ, че е много студена. И трето, че задачата е да измучете с сламките колкото се може по-бързо тази сода. Аз ще ви дам по ето това тънко черно кърне, с което вие ще може да смучите тази сода. Заповядайте, елате до мен. Сега, трудността на това състезание идва от две места. Едното и основното, че сламката е тънка, не започвай, моля те, Киро. А трябва да опразните цялата чаша само от сламката. Второ, че содата е много студена, доста газирана. Не почвай, моля те, Киро. Да, как ще почвам? Да, просто видим, че приближаваш, да. И сламката е тънка. Това кърне... Не е лошо. Моля, обърнете се напред. Аз казвам 3, 2... Сега ли го казвам? Да, сега го казвам. Сега като започна да го казвам, ще бъде истинското. 3, 2, 1, старт! Моля никой да не разлива. Киро, да, Марина се отказа. Да. Браво, Киро. Кире. И Марина. Благодаря ви, сега можеш ли вече, като изпиеш толкова сода, можеш ли да се оригнеш хубаво? Не. Не, в момента, но след малко. Добре, благодаря, заповядай там, уважаеми зрители. Така, искам да помоля Марина и Деян да дойдат при мен, защото те ще имат доста малко време да си погледнат дневниците. Това гледаш игра на тото, брат. На тото ли ще играеш? Ами, чуда се дали това би била правилната стратегия от гледна точка на това, че момичето все пак успя да се справи на трите. Това не е сега, като съм страдам от... От какво? Дезинформация и... Не си следил... И тъна в неведение.
ще ти трябва да играеш на тото. Сега ние с вас ще отидем при компютрите. Браво, бе, Кире, бе! Браво, бе, Кире! Е, какво хубаво ригване! Това се чу и в Герман, бате. Без микрофони, без нищо. Котето се стресна отзад, ще роди пак. Ти го пожела. Аз го пожелах, за всички, които го пожелаха. Ние отиваме при компютрите, че ни се насълзиха тук очите. А вие от студиото може да коментирате. Добре, ама тук много ме помоли Яна Грудева и тя силно да се оригне. Аз вече го направих. Дайте сега да видим шансовете на теста. Всички ли смятат, че Деян Донков няма шансове на теста срещу Марина? Не, аз смятам, че Марина ще си тръгне от самото начало на вечерта, не знайки защо и как, но ето вижте, сега ще видите как. И аз смятам, че тя ще тръгне, защото двамата, ако играят с Киро, Динката го познава много по-добре и смятам, че той би отговорил повече. На повече въпроси. Мадинка така, че изобщо няма идея с кой ще играе. Е, да той много ясно, че Марина, така ще каже. Която непрекъснато говори за Киро, ще играе с Киро. А Мадинка така, че ще играе тото. Ако Динката е картица, не, прави се. Той казва, че знае, но няма да каже. Не. Динката е актьор, много добре знае какво Динката да каже. Динката знае, се. Да, и много добре знае какво да направи. Според мен той заради това даже заби копието на Киро, защото за да стане нещо по-интересно, той си шоумен. И според мен е... Тук говорим за конкретни въпроси и отговори, които той трябва да направи. Ама той познава по-добре Киро. Ако той играе с Киро и двамата играят, най-малкото може да я победи във време. Ако играят с Киро, те ще имат еднакви въпроси, както мен също сме победи Мариана. Защото той просто по-добре познава Киро, отколкото Само да Марина. Припомним, че Деян Донков каза и във видеото, че не желая да разкрие кой е неговия заподозрян. Да. И че има причина да не го разкрива. Велислава, с кой ще играе според теб? Аз мисля, че с Киро, тъй като сме разсъждавали върху всеки един от жокерите и битките, мисиите, и той казва, че също смята, че е Киро. Той каза, че обаче, че е изключително елементарно картицата да е актьор, както самия него, и че не вярва просто да е актьор. Интересното, аз мисля, че ще остане Марина, тъй като аз се явявах на те с нея и тя отговаря изключително бързо. Въпросите бяха някои доста дълги. Аз нямах толкова време даже да ги прочета, за да, и даже да отговоря. Тя добре, много тогава, отговорила кажи ми, повече верни въпроси. Тогава не си ли оставаш вратичка, че може тя да е кратицата? Еми, не знам. Мисля, че не е тя. Андрей, извинявай за въпроса. Въпросите на теста е, повтарят ли се или не. Всеки път са различни? Всеки път са различни. Всеки път са различни. Но кой е кратицата? Единствено, който всеки път е... Само десетия въпрос. Само десетия. А тя може да е играла, между другото, у Марина и с Гибона, може да е излъгала, че е играла с Киро. Според мен те не казват кой с кого играе, защото на мен Динката също ние с него сме мислили и в крайна сметка решихме, че Гибона е картицата, пък той на теб ти е казал, че е Киро, така че не се знае то той, се кой сменя. Точно смята. Днес да. Мислиш едно, утре да. Мислиш друго. Именно, да. Където да. В разстояние, където е в разстояние на 5 минути се сменя 5 пъти. Това вече се нарича шизофрения. А още и кажа. Да. Само теб не смята. Чули, имаш ли прогноза за това кой ще бъде победител от този тест? Аз се надявам Деян да бъде. Така ще бъде по-интересно. Деян да остане. Да. О, да, и аз съм твърдо за Деян. Между другото, аз се надявам той да остане. Аз Марина. За теб е ясно. Е, за теб е ясно. Вие нали си разделите парите, да. То е ясно. И така, комбинацията на извънредните елиминации настъпи. Тази седмица на теста, един срещу друг, ще застанат Марина и Деян Донков. Преди Иван да даде старт, ще припомня как ще протече теста. Двамата номинирани ще виждат въпросите, изписани на лаптоп пред себе си. Никой от тях няма да знае какво отговори от другия. Ние ще научаваме от Иван единствено, кога отговорите са дадени. Заподозрените нямат ограничения във времето за реакция, но ако са дали еднакъв, извинете, еднакъв брой верни отговори, победител е онзи, който се е справил по-бързо. Иванчо! Да. Чувам. Сега ще им взема дневниците. Ще им пожелая успех. Благодаря. Те си пожелаха успех, между другото, извън кадър. Пожелаят си го и вътре. Сега, уважаеми играчи, уважаеми зрители, на крачка сме преди финала, преди големия и много чакан финал на наистина най-мащабното реалити, правено въобще някого от нас. Кратицата, ще да кажа матрицата. Това, че сме толкова близко до финала, ни задължава да скриваме някои неща. Много подробности по това, кой колко верни отговор е дал, ще скрием, да не кажа всички. Ще кажем единствено и само кой от вас е дал повече верни отговори. Ако има повече.
ако има повече. Ако са, ако са равни, ще кажем кой се справил по-бързо. Разбира се. Игра, да. Ако вие сте готови, можем да започваме. Да. Задавам първи въпрос. Картицата попадала ли е в изолация при Валя и Моро повече от два пъти? Имаме два дадени отговора. Може да минем нататък. Картицата успя ли да премине по въжето при последната нощ на картицата? Единият състезател вече отговори. Аз не знам кой е той. Другия мисли, но вече отговори и той. Имаме два дадени отговора. Отиваме на въпрос номер 3. Картицата празнува ли си рождения ден в базата? Мигновени, много близки два отговора. Много близки по време, искам да кажа. Сега виждам въпрос номер 4. Картицата сред двамата топ претенденти за президент на базата ли беше? Отново два много бързи отговора, което ни дава право да отидем на въпрос номер 5. Каква беше ролята на картицата по време на провелото се в базата рап съревнование? Беше в отбора на победителите, беше в отбора на загубилите, беше жури. Изчитам ги за зрителите, тъй като още докато ги четях и двата отговора вече бяха дадени. Сега отиваме на въпрос номер 6. Кой е най-близкият човек на картицата в базата? Рут, Любомир, Кирил, това тук са изброени всички, като има и опция, че картицата вече няма близък човек в базата, уважаеми зрители. И двамата играчи отговориха, може да минем на въпрос номер 7. Да ви кажа, ето го и седми въпрос. Коя е любимата храна на картицата? Месо на скара, таратор, морска храна, зелена, салата с риба, тони, яйце, боб, пикантна, всякаква храна. Картицата няма любима храна. Това са опциите. Отново, докато ги изчета, отговорите бяха дадени, така че може да минем на въпрос номер 8. Искам да ви кажа, че от пети въпрос нататък аз дори не виждам кой какво отговаря. Сега ще видя въпрос номер 8. Преди да влезе в базата, кое е било най-екстремното преживяване в живота на картицата? Каране с мотор с 300 км в час, скачане от скали, катастрофа, ремонт на покриви, спасяване на човешки живот. Много са. Картицата няма такова преживяване. Картицата не се сеща за най-екстремно преживяване, нито едно от посочените. Толкова съм много, че аз ги забравих да ги чета, представям си зрителите. Само единият състезател отговорил. И втория отговори на въпрос, кое е било най-екстремното преживяване в живота на картицата, преди той да влезе в базата. И може да отидем към въпрос номер 9. Как се казва майката на картицата? Анка, Весела, Гергина, Добринка, Елисавета, Емилия, Йорданка, Мария. Много бързи бяха и двамата и не можах да разбера кой беше първи. Динката като че ли играе тото, а може и само да се прави, може да има стратегия. Задавам десетия и най-очакван от мен въпрос. Кой е картицата? Едновременно почти и двамата отговориха на въпроса кой е картицата. Готови сме, имаме 10 отговора. Със сигурност имаме и времето, за което вече сте ги дали. И със сигурност вече имаме кой колко отговора е дал. От тук нататък остана единствено да ви кажа кой си тръгва и кой остава в базата поне до четвъртък. Това ще се случи след рекламите по TV7. Уважаеми зрители, изтекаха рекламите и днес по изключение във вторник ще трябва да се разделим с един от състезателите в нашето предаване. Аз все още не знам кой е той. Първото, което ще ви кажа, са времената. Един от вас е бил с 34 секунди по-бърз от другия. Единият са му били необходими минута и 22 секунди, а на другия само 48 секунди. Естествено, както и миналия път казахме, това няма никакво значение, тъй като
един от вас просто е дал повече верни отговори от другия. Колко точно, дали са 1, 2, 3, 4, си е лично ваша работа. Си е лично наша работа. Това си е лично наша работа и ние няма да ви кажем каква е точната сметка. Искам да ви припомня, че след края на шоуто всеки от вас има право да получи данни от нашия софтуер, за да се убеди в абсолютната коректност на време, отговори и така. Тъй като тогава ще бъде ясно... Така е, ба Иване. Тогава ще бъде ясно името на критицата. Така е, ба Иване. Тогава ще бъде ясно кои отговори са верни и кои не са. И ще може да се направи елементарна справка. Софтуера помни кой какви отговори е давал, така че всичко това може да разчитате на него. Динка, твоето мнение какво е? Кой остава и кой си тръгва? Ами аз мисля, че аз ще тръгна, защото съм неопитен и играх малко такова... На лотария? Да. Наистина ли игра така или част от стратегията ти е в момента? Това, не, нямам казаш? Стратегия, просто много нещата, в които отговарях, не бях сигурен, така че... Не... Да, може да се каже, че... Добре, не ти ли се остава до финала? Е, на кой не му се остава до финала? Разбира се, че... Защото стоиш някакси така, сега на типука мята за някакви отговори. Е, аз съм така, ти ме познаваш, аз съм си така, смисъл, не мога да... Пука ми, разбира се. Познавам те като човек, който ако има цел, се фокусира за да я постигне. И я постига обикновено. И ако приеме, че целта ти да спечелиш това предаване, те познавам като човек, който би се раздал до край, за да го спечели. Аз се раздавам. В случай обаче, игра на едно тото. Дишайте. Имаш ли дневника си на разположение, за да се справиш правилно? Да, за 3 секунди. Да. По-скоро 3 месеца беше при тебе този дневник? Да. Ано не съм го учил на изуст. Може би само Люба го знае на изуст това. Прав си за едно. Ти беше по-бавният участник. Mm-hmm. На тебе ти бяха необходими минути и 22 секунди. Обаче, въпреки че имаме котенце в студиото, хората са казали бързата кучка, слепи ги ражда. Марина. Ясно. Не е ясно. Па! Никакви мъдрости обаче нямат значение за тебе, когато си явиш на тест, защото ти отново даде повече верни отговори, така че ти оставаш в предаването. Динка, разделяме се. Марина за четвърти пореден път. Браво. Остиска на теста. Заповядай, седни си на мястото. Динка, може да направиш едно кръче, да си кажеш чао. Ще ти дам подарък на финала, не се притеснявай, обещавам. Вече беше чест за мене. И да, разбира се, на финала ще кажеш. Дрехите споко. Да, дали знаеш. И утре да гледаш всичко. Да. Диване. На теб ли казвам? Няма да забравя. Прегледа за лакото. Да. Успех. И на теб. Динка. Поздрави на Радето. Успех приятно. На всички. Динка, заповядай при мен, за да ти дам подаръка и за да ти задам въпроса, който всички, които успяха да се доберат от микрофон от нашия екип, около 5 човека, ми напомниха да ти задам, защото и при нас текат залагания. Да. Марина прави самодоволна физиономия там, но... Не. Динка, въпросът е ясен. Ти ли си кратицът? Естествено, че не. Нали? Не. Не. Сигурен си? Еми, да. Не си критицата? Не. Добре, оттам е твоя път. Много се радвам, че изкарахме толкова време заедно. Подаръка съм ти го дал. Това е, може ли да кажете по едно изречение, очаквахте ли Динката да се тръгне толкова скоро? Постижно, точно. Аз лично... Не, не очаквах Динката. Може да не ставаш. Лично аз не очаквах Динката. За теста ли става въпрос? За теста, за тръгването толкова... Ами не, първо се изненадах от номинациите тази вечер. Никой от нас не знаеше за това нещо. Не очаквах първо да го номинира зрителите и... Печага голям. Но си тръгва, това е преданието. И кебана, а Даша ти го няма. Изненадан съм. За Диан, че зрителите го помислиха за картицата, но... Все пак се някой трябваше да се замине. За съжаление, той се замина. Аз мислех, че той ще остане до края. Как чувстваш зрителите? Дали те харесват теб лично? Мисля, че ме харесват, да. Гиби,
Две думи за номинацията и за напускането. Бях много изненадан, че Динката е номиниран от зрителите. При положение, че той наистина правеше всички неща както трябва. И може би му изиграло шега там тази ситуация, която гледахме там около скандалите и тия неща. Може би зрителите там малко или много си имат нещо. Но съжалявам, защото беше силен играч наистина. Марина, четвърта поредна победа. Да, четвърта и Динката ми беше по принцип фаворит за спечелване на шоуто. И неочаквано беше за мен да играе срещу него. За мен той беше най-силният тук. Киро, четири поредни победи на Марина и отпадането на Динката. Краткият ти коментар. Съжалявам за Динката, но бях почти на 99% сигурен, че няма да може да победи Марина на теста. Това е. Това е играта. Защото мислиш, че тя е картицата и отговаря за себе си. Точно така. Люба, тук основният въпрос е дали Марина е картицата или Марина е наясно кой е картицата или има невероятен късмет, за да остане 4 пъти поред. Не знам дали е картицата или не, но бях сигурен, че ще победи на теста, тъй като може би това, което каза Динката, е нещо, което е много важно, че той не си беше научил дневника. Той да го направиш, както смятам, че съм го направил аз, не е гаранция, че това ще ти донесе успех, но това е много важна част от играта, вижда се, тъй като така се решава съдбата. Естествено, това е една история, която остава. Да. Затова обръщам аз лично много сериозно внимание на това. Пък дали ще ми донесе късмет и успех, ще видим. Да. Марин, Рут? Да, аз. Отпадането на Динката, кратък коментар, за да отидем в студио. Еми, честно казвам, много ме яд, че Динката отпадна. Той е изключително силен играч, много интелигентен, но освен това беше много полезен за отбора. Смятам, че ще ни е по-трудно без него. И смятам това, че той отпадна е така поредно доказателство, че Марина е или картицата, или е наясно кой е картицата, но имаше въпроси на теста, които няма как да ги знаеш. Например, как се казва майката на картицата. Абсурдно е, според мене. Само да подчертая. Добре, как се казва майката на Гибона? Весело. Така ли? Да. На Тодор се казва, Мария, на Динката се казва Анка, на Киро се казва Добринка, моята се казва Йорданка. А моята как се казва? А моята? Моята как се казва? Не знам. Моята се казва Саша. Без значение, смятам, че имаше въпроси, на които можеш да договориш само единствено човека, който е картицата. Да, когато вече минем на ниво втори, братовчеди, абсолютно ще приема твоята логика. Колега, вие сте. Казваме чао тук от пещерата, вие може да се насочите. Те се връщат в базата, нали така? Точно така. Да, важното е майка ти не се казва Петър. Това е най-важното. А сега преди... Той се интересува страшно много от другите си съотборници, което го прави много, много добър в евентуално ако се ви на тест. Сега само преди да направите финални коментари, трябва да обявя, че линиите вече отново са отворени, защото в четвъртък ще изберете нов заподозрян и той ще отиде отново на тест за оцеляване с избрани от групата, защото просто ни остават точно един лайф и вече по-малко от 6 дни до финала на шоуто. Може да гласувате на номер 1744, ето как. Ако мислите, че Гибона заслужава жълт картон, изберете цифра 3. Ако смятате, че Деян Неделчев е картицата, гласувайте за него с цифра 5. Ако подозирате Кирил, че трябва Кирил да си тръгне, изберете 8. Ако смятате, че Любов е съмнителен, гласувайте за него с 10. Ако според вас Марина е човекът, който саботира, номерът е 12. Ако смятате, че Рут може да е картицата, изберете 16. Ако мислите, че Тодор се опитва да ви заблуждава, номинирайте го с 17. Сега вече трябва да дадем финала. Мяу! Това да виж кой му тук. Не, дай да ме пипаш, не съм, защото ще почне да кихам си издуя като балон. Ще заприличам на тебе преди да спреш да пиеш главата. Дайте сега да... Аз си носа 4 черни кларнета. Добре, дайте да ви чуем финалните коментари, за да мога да си бягам от това далеч, че е пипал котката. Така. Моите съмнения се пренасочват към Киро и заради това, че Маринка го подозираше него и тя отговаряла на въпросите. Точно това са основните разсъждения. Или че е Киро, или че е Марина. Добре, човек починил 4 пъти теста, казваме, че не е картицата. Грам подозрение няма никой към Марина, как 4 пъти печели теста. Да, обаче малко ми е странно интересно за Гибона. Да, според мен Марина лъжа, че играе с Киро, защото тя се усети,
те и са двамата с Любо са най-добрите стратегически играчи, защото Марина спря да казва с кой ще играе от момента, в който разбра, че всъщност разбра най-накрая, че продукцията помага на Картицата. И според мен Марина играе с Гибона, защото много пъти сме си говорили и според мен тя номинира Киро, също ми номинира Киро, за да спаси себе си, защото тя много добре знае от групата кой ще номинират и по някакъв начин, ако тя забие копия на Гибона, няма да се справи срещу Киро. Има значи логика. Гибона е Картицата. Значи Гибона е Картицата. Еми аз колко пъти да ви казвам? Велисава. Обаче много гадно, че си тръгна Деян. Той наистина беше много добър играч. Може да им помага за последните мисии. Да, един момиче. В Емануела го чакат всички. Аз, да, станахме като Аврамов дом. Ще дойдете да спите в нас днес? Аз съм пипал котката, ще се прибера вкъщи. Велисава. Ами аз също съжалявам за Деян Донков, обаче се радвам, че Марина остана. Съдца. От гледна точка на интригата нямаше начин Деян да не се тръгне, защото той вече няма каква интрига да заплете. От сценаристка гледна точка. От друга страна, обаче за мен... Ако говорим съвсем сериозно и от гледна точка на продукцията, остава 6 дни до финала, тук вече не е важно кой каква интрига ще заплете. Важното е да се види кой ще спечели и кой е Картицата. Това е важното. За мен и Кибаната е най-съмнителен, защото е и най-малко заподозрян. Сега ще ви кажа за мен кое е най-интересното. Маринка бързо да отива при Морко и да почваме да гледаме вече на това голямо пространство, как ще я преследва той. Дали ще бяга от това ли и какво ще става? Ако може вече 24 часа да се излъчва само Картицата и да си гледам аз това. Това искам. Джина, ще стоиш финала. Финала? Ами аз го чакам с нетърпение. Финала, този финал е в понеделник. Финала тази вечер ще стоиш. Емануела, това, което казва за Гибона, наистина има резон и... Той, освен че чупи крака, смяташ, че може и да е Картица. Ама може, може. Хората ми потруши, че не говорим за това, кой е Картица. Той е старо куче. Пак ли за това говорим? Ами ние за това говорим 3 месеца. Ами вие луди, аз говоря за Моро и за Маринка. А аз ви се чуда, никой ли няма да каже, че и Кибаната най-сетне е Картица. Аз казах вече. А да, това е моята тема. Той е много прекалено истински, според мен. А Гибона е старо куче. Ма стига с това истински и неистински. Той е играч, той е актьор, той може да играе различни роли. Той може да се чудиш мъж ли е, жена ли е, артист ли е, певец ли е. Той може да е всичко. И Кибаната. Тя ще бъде възпята и без той да е Картица. Ние се разбрахме с теб, че на 17 ще залагаме. Ще залагаме на 17. Плюс това, според мен, ако беше Кибаната Картица, нямаше той да щупи крака на Джина. На крака. Гибона го щупи. Гибона го щупи. Еми точно де, това казах, че ако беше и Кибаната. Да. Край. Слагаме точката. Благодарим на нашите гости, че бяха тук с нас тази вечер в предпоследния ни лайв. Това беше всичко за днес, но не забравяйте, остават само 6 дни до големият финал. Гледайте утре вечер дели епизода, в който групата откри морския сезон на Язовир Искър в последната си записана вършна битка. Видите изпитание, в което участниците се прехвърнаха от един банан на друг в движение. Също и незабравимото парти по случай рождения ден на кой е номер 1? Тошо! Тошо е номер 1. Освен това ще видите как и Кибаната само по Евино облекло скача в басейна. А Гибона се опитва да го напълни с барманки. И успява. Всичко това поднесено от Николета Лозанова в предпоследния и туалет от линията Прорекрато 2013. Утре сутрин точно в 11.30 не пропускайте и Картицата на Свето с Жана Танева. А сега ви оставяме да видите как Моро и Вара ще посрещат участниците в базата и дано самите участници не си помислят, че главният редактор им ги е подхвърлил като нови знаци или жокери. До утре вечер в 8. Здрасти. Тук ли оставате? Не, Моро напуска шоуто, дойде да се сбогува. До края на шоуто ли ще сте тук? А? До края на шоуто ли сте? Не, аз оставам, а Моро си заминава. Що? Ми дойде да се сбогува с вас. Здравей, Кибанка, много ми приятно. И най-сетне се видяхме. Диан се замина, за съжаление. Ей, Дидо. Ей, Динката ли? Да. Какво? Лисичок остана, нали? Ей, шай, лисичок. Шукаритетни, нали, Гибон? Ви зъби си. Какво си ме? Ти знаеш, бе, бе, бе. Ти си хубаво, бе, здравей. Това е мое да се види. Здрасти, Моро. Да. Еми, Моро, само ако не ги влюси, да ще я цяло попустиш. Знаеш. Моче, много... Тошко, честит рожден ден на Пандерица. Ако знаехме набързо, искахме онова, че... Защо са ви докарали при нас?
Не знае. Малко се разсеете, бе. Ама Вали, никой няма да се тръгва от вас. Не. Тя взех такова решение. Торт ти харесва ли? Да, много. Обаче, знаеш какви сме, че не можахме да ги изядем, още има долу. Има и тук. Шоколадова, ако имаш. Имаш, как няма да кажа. Пашкай за усмивката. Добре, сте ги направили. Риба опечена, готова е. Други ли ще сложите? Ей, и горе долу. И само горе. Само тия. Само горе море, да. И тук аз вече ще дам малко. Ще правя пилето. Добре. Разкажи ни. Изненадаха, но не иска си с номинацията. Елата те и номинацията. Айде бе. Айде зрите ние. Айде. Thank you.